Втора книга Паралипоменон. Глава 1. Соломон син Давидов се утвърди в царството си, и Господ неговият Бог беше с него и го въздигна високо. И заповяда Соломон на цял Израил да се съберат хилядници, стотници, съдии и всички началници в цял Израил, отце-началници. Отидоха Соломон и цялото събрание с него на висината в Гаваон, понеже там беше Божията скиния на събранието, която Моисей, раб Господен, бе направил в пустинята. Давид беше пренесъл Божия ковчег от Кириатирим, на онова място, що му беше приготвил, като направи за него скиния в Ерусалим. А медният жертвеник, що бе направил Весиилил, син на Урия Оров син, си оставаше там пред скинията Господня, него потърсиха Соломон и събранието. И там, пред лицето на Господа върху медния жертвеник, който беше пред скинията на събранието, Соломон пренесе 1000 всесъжения. В оная нощ яви се Господ на Соломон и му каза: «Искай каквото желаеш, за да ти дам». Соломон отговори Богу: «Ти стори на баща ми Давида голяма милост и ме постави цар вместо него. Нека сега, Господи Боже, си изпълни словото ти към баща ми Давида. Понеже ме възцари над народ многоброен като земен прах, дай ми сега мъдрост и разум, за да излизам и влизам пред тоя народ, защото кой може да управлява тоя твой голям народ?» И рече Бог на Соломона: «Задето си имал това на сърце и не поиска богатство, имот и слава, нито душите на твоите неприятели, нито пък поиска много дни, а си поиска мъдрост и разум, за да управляваш моя народ, на който те поставих за цар. Мъдрост и разум ти се дава, а богатство, имот и слава ще ти дам такава, каквито у царете преди тебе не е имало, нито ще има след тебе». Тогава Соломон се върна от висината в Гаваон, от скинията на събранието в Ерусалим, и царуваше над Израиля. И събра Соломон колесници и конници. Имаше 1400 колесници и 12 000 конника, които настани по колеснични градове и при царя в Ерусалим. И направи царя в Ерусалим среброто и златото равноценно с камъните, а кедрите по тяхното множество направи равноценни с смоковниците в нисините. Коне довеждаха Соломон от Египет и от кова, царски търговци ги с пари купуваха от кова. Една колесница се купуваше и докарваше от Египет за 600 сикли сребро, а един кон за 150. Така те доставяха това чрез свои ръце на всички царе хетейски и царе арамейски. Глава 2. И реши Соломон да построи дом на името Господне и царски дом за себе си. И отброи Соломон 70 000 носачи и 80 000 каменоделци в планините и нагледници на тях 3600. Па проводи Соломон да кажат на тирския цар Хирама, както правеше с баща ми Давида и му пращаше кедри, за да си съгради дом за живеене, тъй направи и с мене. Ето аз градя дом на името на Господа моя Бог, да го посветя нему, за да се кади пред него благовонно кадиво, да се поднасят постоянно хлябовете на предложението и да се възнасят там всесъжения сутрин и вечер в съботите, новомесечията и празниците на Господа нашия Бог, което е заповядано за винаги на Израиля. Домът, който градя, е велик, защото е велик нашият Бог, по-горе от всички богове. И ще смогне ли някой да му съгради дом, когато небето и небесата на небесата го не побират? И кой съм аз да мога да му съграде дом, освен закадене пред лицето му? И тъй прати ми човек, който знае да работи изделия от злато, от сребро, от мети, от желязо и от пурпур на червена и синя прежда, и който знае да реже резбарски работи заедно с художниците, каквито имам в Юдея и в Ерусалим, които приготви баща ми Давид. И прати ми кедрови дървета и кипарис и певгово дърво от Ливан, защото знае, че твоите слуги умеят да секат ливански дървета. И ето, моите слуги ще идат с твоите слуги, за да ми приготвят много дървета, защото домът, който градя, е голям и чуден. А на дърводелците твои слуги, които ще секат дървета, ще дам за храна 20 000 кора пшеница и 20 000 кора ечемик, 20 000 бата вино и 20 000 бата дървено масло. И Хирам, цар тирски, отговори с писмо, което прати Соломону: от любов към своя народ Господ те постави цар над него. И още каза Хирам: благословен Господ Бог Израилев, който е създал небето и земята, и е дал Давидо син мъдър, умен и разумен, който такми да строи дом Господен и дом царски за себе си. И тъй пращам ти, човек умен, надарен съзнание, Хирам Авия, син на жена от Дановите дъщери, и баща му е тирец. Той знае да работи изделия от злато и от сребро, от мети, от желязо, от камъни и от дърво, от пурпурна и синя прежда, от висон и от баграница, и да изрязва всякаква резба, и да извършва всичко, що му бъде поръчено, заедно с твоите художници и с художниците на моя господар Давида, твоя баща. А пшеницата и ечемика, дървеното масло и виното, за които говориш, господаре мой, прати на своите слуги.
Ние пък ще насечем дървета от Ливан, колкото ти трябва, и ще ги докараме на Салове по море в Яфа, а ти ще ги откараш на Йерусалим. И преброи Соломон всички пришълци, които бяха тогава в Израилската земя, след като ги беше преборил баща му Давид, и излязоха 153 600. От тях Соломон отреди 70 000 за носачи, 80 000 за каменоделци в планините и 3600 за нагледници, за да подканят народа към работа. Глава 3. Иначе на Соломон да строи дома Господен в Ерусалим на планина Мория, която бе посочена от баща му Давид, на това място, що бе приготвил Давид върху гумното на Ивусееца Орна, а начене да го строи на втория ден от втория месец, през четвъртата година на своето царуване. Основата, положена от Соломона при градението на Дома Божий, беше тая, дължина 60 лакти по старата мярка, а широчина 20 лакти, а притворът пред дома беше дълъг, колкото ширината на дома, 20 лакти висок, пък 120, и отвътре го обкова с чисто злато, а главният дом, облече с кипарисово дърво, обкова го с най-хубаво злато и изработи по него палми и веришки, и украси дома с драгоценни камъни за хубост, а златото беше първаимско злато. И обкова са злато дома, градите, праговете, стените му и прозорците, и вратите му, и по стените извая херувими. И направи святая светих, дължината и според широчината на дома, 20 лакти, и широчината и 20 лакти, и покрия с 600 таланта най-добро злато. Тежината на гвоздите беше 50 сикли злато, всякой гвозди. Горниците тъй също обкова са злато, а святая светих направи два херувима резбарска работа и ги обкова са злато. Крилата на херовимите бяха надлъж 20 лакти, едното крило 5 лакти се допираше до стената на дома, а другото крило, също 5 лакти, се срещаше с крилото на другия херовим. Също и едното крило на другия херовим 5 лакти се допираше до стената на дома, а другото крило 5 лакти се срещаше с крилото на другия херовим. Крилата на херовимите бяха разперени на 20 лакти, а тия стояха на нозете си с лице към храма. И направи завеса от син пурпурен и багрен плат и от висон, и на нея изобрази херовими, и пред храма направи два стълба високи по 35 лакти, и главулек отгоре на всеки 5 лакти, и направи веришки, както в светилището, и ги положи върху стълбовете, и направи 100 нара, които тури на веришките. И постави стълбовете пред храма, един е отясно, другият отляво, и нарече десния Иахин, а левия Воас. Глава 4. И направи меден жертвеник, 20 лакти дълъг, 20 лакти широк и 10 лакти висок, и направи изляно море. От единия му край до другия 10 лакти, цялото кръгло високо 5 лакти, а наоколо го обхващаше връв от 30 лакти. Наоколо му под него от всички страни имаше изляни образи волски. На 10 лакти наоколо обикаляха морето два реда волове, изляни заедно с него. То стоеше върху 12 вола, три гледаха към север, три гледаха към запад, три гледаха към юг и три гледаха към изток, и морето върху тях отгоре, заднищата им пък бяха обърнати навътре под него. Дебело беше една длан, и краищата му, направени като краищата на чаша, приличаха на цъфнал крин. То събираше до 3000 бата. Направи и 10 умивалници и постави 5 от дясно и 5 от ляво, за да мият тях. Миеха в тях приготвеното за всесъжение, а морето за свещениците, за да се мият в него. Направи 10 златни светилници, каквито трябваше да бъдат, и ги постави в храма 5 от дясно и 5 от ляво. Направи 10 трапези и ги постави в храма 5 от дясно и 5 от ляво. Направи и 100 златни чаши. Направи още и свещенически двор, и голям двор, и врати към двора, а стожерите им обкова с мед. Морето постави на дясна страна към югоизток и направи Хирам котли, лопатки, чаши, кадилници и всички жертвени съдове. И свърши Хирам работата, която вършеше за цар Соломон и Божия дом. Два стълба и два пояса около главулиците върху стълбовете, и две мрежи, за да покриват двата пояса около главулиците, които бяха върху стълбовете, и 400 нара от двете мрежи, два реда нарове за всяка мрежа, за да покриват двата пояса около главулиците върху стълбовете, направи подставки, направи умивалници над подставките, едно море и 12 вола под него, и котли, и лопатки, и вилици, целият той прибор Хирам Ави направи на цар Соломона, за дома Господен от изгладена мед. Царът ги излива в глинена пръст в околността на Йордан между Сокхот и Цереда. Соломон направи всички тия вещи в голямо множество, тъй че не се знаеше теглото на мета. Направи Соломон и други вещи за Божия дом, и златен жертвеник, и трапези за хлябовете на предложението, и светилници, и кандилцата им, за да ги палят по устава пред Давира от чисто злато, и цветя, и кандилца, и щипци от злато от най-чисто злато, и ножове, и расилници, и чаши, и пепелници от най-чисто злато, и храмовите двери, вътрешните двери за святая светих, и храмовите двери за светилището от злато.
Глава 5. И свърши се всичката работа, която извърши Соломон за дома Господен, и внесе Соломон поставеното от баща му Давида сребро и злато, и всички вещи предаде в съкровищниците на Божия дом. Тогава Соломон свика в Йерусалим старейшините израилски и всички коленоначалници и отценачалници у Израилевите синове, за да пренесат ковчега на завета Господен от Давидовия град, сиреч от Сион. И събраха се при царя всички израилтяни на празника в седмия месец, и дойдоха всички старейшини израилеви. Левитите дигнаха ковчега и понесоха ковчега и скинията на събранието, и всички свещени вещи, що бяха в скинията, понесоха ги свещеници и левити. А цар Соломон и цялото Израилево общество, което се бе събрало при него пред ковчега, принасяха жертви, овци и волове толкова много, че не бе възможно да се изброят и сметнат. И свещениците донесоха ковчега на завета Господен на мястото му, в давира на храма в Светая Светих, под крилата на херувимите. Херувимите простряха крила над мястото на ковчега и покриваха ковчега и върлините му отгоре. И върлините се издаваха тъй, че главините им се виждаха пред лавира, ала не излизаха навън, те са там и до днес. В ковчега имаше нещо, което не бе нищо друго, освен двете скрижали, които Мойсей бе положил на Хорив, когато Господ сключи завет с Израилевите синове след излизането им из Египет. Когато свещениците излязоха из светилището, защото всички свещеници, които бяха там, се осветиха, без разлика на отдели, когато всички певци, левити, Асав, Еман, Иди, Туни, синовете им и братята им, облечени във висон, с кимвали, псалтири и гусли, стояха на източната страна на жертвеника и с тях заедно 120 свещеника тръбяха с тръби. Тръбяха и пееха като един, издавайки един глас за хвала и славословие Господу. Когато екна звукът от тръби, кимвали и други свирила, и всички хвалиха Господа, че Той е благ, че милостта му е вовеки, тогава думът Господен се изпълни с облак. И поради облака свещениците не можаха да стоят при службата, защото слава Господня изпълни Божия дом. Глава 6. Тогава Соломон рече: Господ бе казал, че ще благоволи да обитава в мъгла, но аз, о, святи, ти построих дом за жилище, място за вечно твое пребъдване. И обърна царят лицето си, да благослови цялото събрание израилтяни. Цялото събрание израилтяни стоеше и каза: Благословен Господ Бог Израилев, който свърши сега със светата си ръка това, що бе казал с устата си на баща ми Давида. Той бе казал: В оне ден, когато изведох моя народ из египетската земя, аз не избрах град, ни в едно коляно Израилево, за съграждане дом, дето да пребъдва името ми, нито избрах мъж, който да е управител на моя народ Израиля, а избрах Йерусалим, та името му там да пребъдва. Избрах Давида, та той да бъде над моя народ Израиля. Баща ми Давид имаше на сърце да построи дом на името на Господа Бога Израилев, но Господ каза на баща ми Давида: Ти имаш на сърце да построиш храм на името ми. Хубаво, че това ти е на сърце, обаче не ти ще построиш храм, а твоят син, който ще произлезе от бедрата ти, той ще построи храм на името ми. И Господ изпълни словото си, което бе изрекал: Аз стъпих на мястото на баща си Давида, седнах на престола Израилев, както каза Господ, и построих дом на името на Господа Бога Израилев, и положих там ковчега, в който е заветът на Господа, що бе сключил със синовете Израилеви. Па застана Соломон при жертвеника Господен, пред цялото събрание израилтяни, дигна ръце, защото Соломон бе направил меден амвон, дълъг 5 лакти, широк 5 лакти и висок 3 лакти, и го бе поставил посред двора. На него той застана, коленичи пред цялото събрание израилтяни, дигна ръце към небето и каза: Господи Боже Израилев, няма Бог подобен на тебе, нито на небето, нито на земята. Ти пазиш завета и милостта към рабите си, които ходят пред тебе със всичкото си сърце. Ти изпълни на своя раб Давида, моя баща, това, що му бе говорил, каквото бе изрекал с устата си, днес изпълни с ръката си. И сега, Господи Боже Израилев, изпълни на своя раб Давида, моя баща, онова, що му бе рекал, думайки: Няма да ти се прекрати мъж, който да седи пред лицето ми на престола Израилев, само ако твоите синове внимават за пътищата си, като ходят по моя закон, тъй както си ходил ти пред мене. И сега, Господи Боже Израилев, да бъде верно словото ти, що си изрекал на своя раб Давида. Наистина, Бог ли ще обитава с човеците на земята? Ако небето и небесата на небесата не побират толкова по-малко този храм, що съм построил, но погледни милостиво към молитвата на твоя раб и към молбата му, Господи Боже мой. Чуй зова и молитвата, с която твоят раб се моли пред тебе. Да бъдат очите ти отворени към този храм денем и нощем, към мястото, в което си обещал да туриш името си, за да слушаш молитвата, с която рабът ти ще се моли на това място. Чуй молбите на твоя раб и на твоя народ Израиля, с които ще се молят на това място.
Чуй от мястото на твоето обиталище от небесата, чуй и помилувай. Кога някой се греши против ближния си и поискат от него клетва, за да се закълне, и тая клетва бъде извършвана пред твоя жертвеник в този храм, тогава чуй от небето и извърши съд над своите раби. Въздай на виновния, като стовариш постъпката му върху главата му, и оправдай правия, като му въздадеш според правдата му. Кога твоят народ Израил бъде поразен от неприятеля, задето е съгрешил пред тебе, и кога те се обърнат към тебе и изповядат името ти с молба и молитва пред тебе в тоя храм, чуй тогава от небето и прости греха на твоя народ Израиля и ги върни в земята, която си дал тям и на отците им. Кога се заключи небето и няма дъжд, задето са съгрешили пред тебе и се помолят на това място, изповядат името ти и се обърнат от своя грях, защото си ги смирил, тогава чуй от небето и прости греха на своите раби и на своя народ Израиля, като им посочиш добрия път, по който да ходят, и прати дъжд върху твоята земя, която си дал на народа си за наследие. Глад ли бъде по земята или мор, палещ вятър или главня, скакалци или гасеници, или го притиснат неприятелите му в земята, що владее, никое бедствие ли бъде или някоя болест, всяка молитва, всяка молба, от която и да е, нека да дойде от целия твой народ, Израил, кога всяко усети неволята си и тъгата си и простре ръце към твоя храм. Чуй от небето, от мястото на твоето обиталище, и прости и въздай всеки му според всичките му пътища, както познаваш сърцето му, защото само ти познаваш сърцата на синовете човечески, за да се боят от тебе и да ходят по твоите пътища през всички дни, докато живеят на земята, що си дал на отците ни. Дори и другородец, който не е от твоя народ Израил, кога дойде от далечна земя заради твоето велико име, твоята мощна ръка и твоята прострена мишца, дойде и се помоли в тоя храм. Чуй от небето, от мястото на твоето обиталище, и стори всичко, за каквото другородецът те призове, та всички земни народи да познаят твоето име и да ти се боят, както и твоят народ Израил, и да знаят, че той е дом, който аз съградих, е наречен на твое име. Кога твоят народ излезе на война против неприятелите си по пътя, по който ти пратиш, и ти се помоли, като се обърне към града, който си избрал, и към храма, който построих на твоето име, тогава послушай от небето молитвата им и молбата им, и стори каквото е тям потребно. Кога се грешат пред тебе, защото няма човек, който не би се грешил, и ти им се разгневиш и ги предадеш на неприятел, и оние, които са ги пленили, ги отведат далечна или близка земя, кога в земята, в която бъдат пленени, дойдат на себе си, обърнат се и ти се помолят земята на своето пленство, думайки, съгрешихме, сторихме беззаконие, виновни сме, и се обърнат към тебе с всичкото си сърце и с всичката си душа, земята на своето пленство, дето бъдат откарани в плен, и се помолят, като се обърнат към земята си, която си дал на отците им, и към града, който си избрал, и към храма, който съградих на твоето име, тогава чуй от небето, от мястото на твоето обиталище, молитвата им и молбата им, стори каквото е тям потребно и прости на твоя народ, каквото е съгрешил пред тебе. Боже мой, нека очите ти бъдат отворени и ушите ти внимателни към молитвата на това място. И сега, Господи Боже, застани в твоето покоище, ти и ковчегът на твоята мощ, твоите свещеници, Господи Боже, да се облекат в спасение и твоите преподобни да се насладят с блага. Господи Боже, не отвръщай лице от помазаника си, спомни милостите си към своя раб Давида. Глава 7. Когато Соломон свърши молитвата, слезе огън от небето и погълна всесъженията и жертвите, и слава Господни изпълни дума. И свещениците не можаха да влязат в дума Господен, защото слава Господни изпълни дума Господен. И всички синове Израилеви, като видяха как слезе огън и слава Господне върху дума, паднаха ничком на земята, на плочника, поклониха се и славословиха Господа, защото е благ, защото милостта му е довека. А царят и целият народ запринасяха жертви пред лицето на Господа. И принесе цар Соломон жертва 22 000 вола и 120 000 овци. Тъй осветиха Божия дом, царят и целият народ. Свещениците стояха на службата си, а левитите с Давидовите песни в ръце стояха с Господни свирила, които бе направил цар Давид за прослава на Господа, защото милостта му е вечна, и трабяха свещениците срещу тях, и цял Израил стоеше. Соломон освети и вътрешната част на двора, която е пред дома Господен. Там принесе всесъженията и тлъстината от мирните жертви, защото медният жертвеник, направен от Соломона, не можеше да побере всесъженията, хлебните приноси и тлъстините. И направи Соломон в онова време седмодневен празник и празнуваше с него цял Израил,
твърде голям сбор, който се бе стекал от входа в Емат до Египетската река. А на осмия ден направиха след празненство, защото осветяването на жертвеника правиха 7 дена и празника 7 дена. И на 23-я ден от 7-я месец царят разпусна народа по шатрите им, всички радостни и весели в сърцето, поради доброто, което Господ стори на Давида и Соломона и на своя народ Израила. И свърши Соломон дома Господен и дома царски, свърши успешно всичко, що кроеше в сърцето си да извърши в Господния дом и своя дом. И Господ се яви Соломону нощем и му каза: чух твоята молитва и си избрах това място за дом на жертвоприношение. Ако заключа небето и няма дъжд, ако заповядам на скакалци да изповедат земята или изпратя мор върху моя народ, и моят народ, който се именува с мое име, се смири, почне да се моли, да търси лицето ми и се отвърне от лошите си пътища, аз ще чуя от небето, ще простя греховете му и ще изцеля земята му. Сега очите ми ще бъдат отворени и ушите ми внимателни към молитвата в това място. И сега аз избрах и осветих този дом, та името ми да бъде там довека, и очите ми и сърцето ми ще бъдат там през всички дни. И ако ти ходиш пред лицето ми, както ходеше баща ти Давид, и вършиш всичко, що съм ти заповядал, и пазиш уставите ми и законите ми, аз ще утвърдя престола на царството ти, както бях обещал на баща ти Давида, думайки: няма да ти се прекрати мъж, който да владее над Израиля. Но ако отстъпите и напуснете наредбите ми и заповедите ми, които съм ви дал, и тръгнете да служите на други богове и да им се покланете, аз ще изтребя Израиля от лицето на моята земя, която съм му дал, и той е храм, който съм осветил на мое име, ще отхвърли от лицето си и ще го сторя за приказ и за присмех у всички народи. И за този храм, тъй висок, всякой, който минува край него, ще се ужаси и ще каже: защо ли Господ е постъпил тъй с тая земя и с този храм? И ще кажат: за това, че те оставиха Господа Бога на отците си, който ги изведе из египетската земя, и се прилепиха към други богове, покланиха им се и им служиха, затова той им напрати цялото това нещастие. Глава 8. След като изминаха 20 години, през които Соломон гради дома Господен и своя дом, Соломон застрои и градовете, които Хирам му бе дал, и насели в тях синове Израилеви. И отиде Соломон против Емат Сува и го превзе, и съгради Тадмор в пустинята, и всички градове за складове, каквито основа в Емат. Обстрои горни Веторон и долни Веторон, градове укрепени със стени, порти и заворки. И Ваалат, и всички градове за складове, които имаше Соломон, и всички градове за колесници, и градове за конници, и всичко, що искаше да съгради Соломон в Йерусалим и на Ливан, и по цялата земя на своето владение. Всички люди, останали от хетейци, аморейци, ферезейци, евейци и евусейци, които не бяха от синовете Израилеви, децата им останали след тях на земята, които синовете Израилеви не бяха изтребили, Соломон направи поданици и до днес. А синовете Израилеви Соломон не правеше работници за свои работи. Те бяха войници и началници на телопазителите му и предводители на колесниците и конниците му. Главни разпоредници, които управляваха народа при цар Соломон, бяха 250. Соломон преведе дъщерята Фаронова от Давидовия град в дома, който построи за нея, защото, казваше той, жена не бива да живее при мене в дома на Израилевия цар Давида, понеже домът е свят, в него е влязал ковчегът Господен. Тогава Соломон начена да пренася всесъжение Господу върху жертвеника Господен, който бе издигнал пред притвора, за пренасене всесъжение, според наредбите за всеки ден, както бе заповядал Мойсей, в съботите и новомесечията, и в празниците, три пъти на годината, в празника на безквасниците, в празника на седмиците и в празника на шатрите. И установи, според разпоредбата на баща си Давида, смените на свещениците според службата им, на левитите според стражите им, за да славословят и служат при свещениците според устава за всеки ден, и на вратарите според смените им, при всяка врата, понеже такова беше завещанието на Давида Божия човек. И не отстъпеха от царевите заповеди за свещениците и за левитите в нищо, нито пък за съкровищата. Тъй бе уредено цялото дело на Соломона, от деня, когато се основа домът Господен, до пълното му свършване. Тогава отиде Соломон в Ецион Гевер и в Елат, що е на морския бряг, земята Идумейска. И Хирам му прати по свои слуги, кораби и роби, които знаеха морето, и те отидоха със слугите Соломонови в Офир, отдето изкараха 450 таланта злато и го донесоха на цар Соломон. Глава 9. Савската царица, като чу за славата Соломонова, дойде в Йерусалим да изпита Соломона с гатанки,
дойде с много голямо богатство и с камили, натоварени с благовония, много злато и драгоценни камъни. Дойде при Соломон и говори с него за всичко, що й беше на сърце. Соломон й обясни всички нейни думи и не се намери нищо непознато на Соломона, което да ни обясни. Савската царица, като видя мъдростта на Соломона и дома, що той бе построил, и ястията на трапезата му, и жилищата на слугите му, благочинието на прислужниците му и облеклото им, виночерпците и облеклото им, и хода, с който той влизаше в дома Господен, беше извън себе си. И каза на царя: истина е, което бях слушала в земята си, за твоите дела и за твоята мъдрост, но аз не вярвах на думите за тях, докле не дойдох и не видях с очите си. И ето, нито половината не ми бе казано за голямата твоя мъдрост, ти надминаваш малвата, която бях чула. Блажени твоите люде, блажени тия твои слуги, които винаги стоят пред тебе и слушат мъдростта ти. Благословен да бъде Господ Бог твой, който е благоволил да те постави на своя престол за цар пред Господа твоя Бог, поради любовта на твоя Бог към Израиля, за да го утвърди навеки, той те постави цар над него, да даваш съд и правда. И тя подари на царя 120 таланта злато и голямо множество благовония и драгоценни камъни, такива благовония, каквито Савската царица подари на цар Соломона, не е имало. Слугите Хирамови и слугите Соломонови, които докараха злато от Офир, докараха и червено дърво и драгоценни камъни, и царят направи от това червено дърво стълби за дома Господен и за царския дом, и китари и псалтири за певците. Такова нещо не бе виждано преди земята юдейска. А цар Соломон даде на Савската царица всичко, що тя пожела и що поиска, освен такива работи, каквито тя бе донесла за царя. И тя се върна в своята земя със слугите си. Теглото на златото, що идеше на Соломона в една година, беше 626 таланта злато. Освен това принасяха още посланници и търговци, и всички царе арабски и областни началници и принасяха злато и сребро на Соломона. И направи цар Соломон 200 големи щита от ковано злато, по 600 сикли ковано злато отиде за всеки щит, и 300 по-малки щита от ковано злато, по 300 сикли злато отиде за всеки щит, и царят ги постави в дома от ливанско дърво. Царят направи и голям престол от слонова кост, и го обкова в чисто злато, и 6 стъпала към престола, и златно подножие, пристроено към престола, и опирала от двете страни на седлалото, и 2 лъва, които стояха до опиралата, и още 12 лъва, които стояха там от двете страни на 6 стъпала, такъв престол нямаше в никое царство. Всички съдове, запиени от цар Соломона, бяха от злато, и всички съдове в дома от ливанско дърво бяха от чисто злато. Среброто в Соломоново време се не ценеше за нищо, защото царски кораби ходеха в Тарсис със слугите Хирамове, и всеки 3 години корабите се връщаха от Тарсис, та донасяха злато и сребро, слонова кост, маймуни и пауни. И цар Соломон надмина всички земни царе по богатство и мъдрост, и всички земни царе търсиха да видят Соломона, за да послушат мъдростта му, която Бог е вложил в сърцето му. И всеки от тях поднасяше от себе си дар, сребърни съдове и златни съдове, облекла, оръжия, благовония, коне и мъски, всяка година. Соломон имаше 4000 обори за коне и колесници и 12000 конници. Настанил ги беше по колесничите градове и при царя в Ярусалим. И владееше над всички царе, от река Ефрат до филистимската земя и до египетските предели. И направи царят златото и среброто в Ярусалим равноценно с простите камъни, а кедрите, поради тяхното множество, направи равноценни с смоковниците в низините. Коне докарваха на Соломон от Египет и от всички земи. Другите дела Соломонови, първи и последни, са описани в записките на пророк Натана и в пророчеството на силомееца Ахия и във виденията на ясновидеца Йоиля за Яровоама, Наватовия син. Соломон царува в Ярусалим на цял Израил 40 години. И почина Соломон при отците си, и го погребаха в града на баща му Давида, и вместо него се възцари син му Ровоам. Глава 10. Ровоам отиде в Сихем, защото в Сихем се бяха събрали всички израилтяни, за да го направят цар. Когато чу за това Яровоам, син Наватов, той се намираше в Египет, дето беше побягнал от цар Соломона, той се върна от Египет и пратиха да го викат. Дойде Яровоам и цял Израил и говориха на Ровоама тъй: твоят баща ни наложи тежко иго, ти пък ни облегчи жестокото робство от баща ти и тежкото иго, що ни е наложил той, и ние ще ти служим. Ровоам им отговори:
след 3 дни дойдете пак при мене, и народът се разотиде. И посъветва се цар Ровоам със старейшините, които предстояха при баща му Соломона, докле беше жив, и рече: как ще ме посъветвате да отговоря на този народ? Те му отговориха: ако бъдеш сега добър към този народ и му угодиш, ако му говориш благи думи, той ще ти бъде роб през всички дни. Но той отхвърли съвета, който старейшините му даваха, и взе да се съветва с младежите, които бяха пораснали заедно с него и предстояха при него, и им каза: какво ще ме посъветвате да отговоря на тия люди, които ми говориха тъй? Облегчи игото, що ни е наложил баща ти. Младежите, които бяха пораснали заедно с него, му отговориха и казаха: тъй кажи на тия люди, които са ти говорили: твоят баща ни наложи тежко иго, ти пък ни облегчи, тъй им кажи: котлето ми е по-дебело от бедрата на баща ми. Баща ми ви е наложил тежко иго, аз пък ще увелича вашето иго. Баща ми ви наказваше с бичове, аз пък ще ви бия с скорпии. Дойде и Ровоам, и всички люди при Ровоама на третия ден, както им бе заповядано, думайки: дойдете при мене пак след 3 дни. Тогава царят им отговори грубо, понеже цар Ровоам отхвърли съвета на старейшините и им говори според съвета на младежите тъй: баща ми ви е наложил тежко иго, аз пък ще го увелича. Баща ми ви наказваше с бичове, аз пък ще ви бия с скорпии. И царят не послуша народа, защото тъй било наредено от Бога, за да изпълни Господ думата си, която бе изрекал чрез силомеца Ахия на Наватовия син Яровоама. Когато цял Израил видя, че царят не го слуша, народът отговори на царя, думайки: какъв дял имаме у Давида? За нас няма дял у сина Иесеев. Пошатрите си, Израилю, сега знай своя дом, Давиде. И разотидоха се всички израилтяни по шатрите си. А Ровоам остана цар само на синовете Израилеви, които живееха в Юдините градове. Цар Ровоам проводи Адонирама, началник на данъците, а синовете Израилеви го затрупаха с камъни и той умря, а цар Ровоам побърза да седне в колесницата си, за да избяга в Ерусалим. Тъй се отметнаха израилтяните от дома Давидов и до днес. Глава 11. Ровоам пристигна в Ерусалим и свика от Юдиния и Вениаминовия дом 180 000 отбор войници, за да воюват с Израиля и да възвърнат на Ровоама царството. И биде слово Господне към Самея, човека Божий, и биде казано: кажи на Соломоновия цар Ровоама, цар юдейски, и на цял Израил в Юдиното и Вениаминовото коляно: тъй говори Господ, не отивайте и не почвайте война с братята си, върнете се всякой в дома си, защото аз сторих това. Те послушаха думите Господни и се върнаха от похода против Яровоама. Ровоам живееше в Ерусалим и обгради градовете в Юдея със стени. Укрепи Витлеем, Етам, Техоя, Вецур, Сохо, Одолам, Гет, Мареша, Зив, Адораим, Лахис, Азека, Цора, Айалон и Хеврон, които бяха в Юдиното и Вениаминовото коляно. Укрепи тия твърдини и нареди в тях началници и складове за жито, дървено масло и вино. И на всеки град даде щитови и копия и ги укрепи твърде здраво. За него останаха Юда и Вениамин. Свещениците и левитите, колкото имаше по цялата земя израилска, се събраха при него от всички краища, защото левитите оставиха градските си околини и владенията си и дойдоха в Юдея и в Ерусалим, понеже Яровоам и синовете му ги отстраниха от свещенството Господне и си поставиха жреци за оброчищата, за козлите и за телците, които той направи. А след тях и от всички колена Израилеви, които имаха разположено сърце да търсят Господа Бога Израилев, идеха в Ерусалим, за да принасят жертви на Господа Бога на отците си. Те закрепиха царството Юдино и поддържаха Соломоновия син Ровоама 3 години, защото ходеха по пътя на Давида и Соломона в тия 3 години. Ровоам си взе за жена Махалата, дъщеря на Еримота сина Давидов, и на Авихаил, дъщеря на Елиава сина Есеев. И тя му роди синове Йеуса, Шемария и Захама. След нея той взе Мааха, дъщеря Авесаломова, и тя му роди Авия, Атая, Зиза и Шеломита. Ровоам обичаше Мааха, Авесаломовата дъщеря, повече от всичките си жени и наложници, защото той имаше 18 жени и 60 наложници и роди 28 синове и 60 дъщери. Ровоам постави Авия, Маахин син, за глава и княз над братята му, защото искаше да го възцари. Работейки благоразумно, той разпрати всичките си синове по всички земи на Юда и Вениамина, по всички укрепени градове,
даде им голяма издръжка и за тях доведе много жени. Глава 12. Когато царството на Ровоама се утвърди и той стана силен, постави закона Господена заедно с него и цял Израил. На петата година от Ровоамовото царуване, Сусаким, египетски цар, дигна се против Ерусалим, защото бяха отстъпили от Господа, с 1200 колесници и 60 000 конници, а дошлият от Египет с него народ, ливийци, сукхити и етиопци, брой нямаше, и превзе укрепените градове в Юдея и стигна до Ерусалим. Тогава пророк Самей дойде при Ровоам и при юдейските князе, които се бяха събрали в Ерусалим, за да се спасят от Сусакима, и им каза: «Тъй говори Господ, вие ме оставихте, затова и аз ви оставям в ръцете на Сусакима». Князете Израилеви и царят се смириха и казаха: «Праведен е Господ». Като видя Господ, че те се смириха, биде слово Господне към Самея и бе казано: «Те се смириха, няма да ги погубя, а скоро ще им дам избавление, и моят гняв няма да се излее върху Ерусалим чрез ръката Сусакимова. Обаче те ще му станат слуги, за да знаят какво е да служат на мене и да служат на земни царства». Египетският цар Сусаким дойде в Ерусалим и отне съкровищата от дома Господен и съкровищата на царския дом, отне всичко, отне и златните щитове, които бе направил Соломон. И цар Ровоам направи вместо тях медни щитове и ги предаде в ръцете на началниците, на телопазителите, които пазеха входа на царския дом. Кога отиваше царят в Господния дом, дохождаха телопазителите и ги носеха, а после пак ги отнасяха в жилището на телопазителите. И когато той се смири, гневът Господен се отвърна от него и го не погуби до край, па и в Юдея имаше нещо добро. Укрепи се цар Ровоам в Ерусалим и царуваше. Когато се възцари, той беше на 41 година, а царува 17 години в Ерусалим, в града, който Господ избра между всички колена Израилеви, за да пребъдва там името му. Майка му се казваше Наама Амонитка. И вършеше зло, защото не беше разположил сърцето си да потърси Господа. Делата на Ровоама, първи и последни, са описани в записките на пророк Самея и ясновидеца Ада при родословията. Ровоам имаше войни с Яровоама през всички дни. Ровоам почина при отците си и биде погребан в Давидовия град. Вместо него се възцари син му Авия. Глава 13. В 18-та година от царуването на Яровоама се възцари Авия над Юда. Той царува 3 години в Ерусалим. Майка му се казваше Михая, дъщеря Уриилова от Гива, и Авия води война с Яровоама. Авия изкара на война войска от храбри люде, 400 000 души отбрани, а Яровоам излезе против него на бой с 800 000 души, тъй също отбор юнаци. И застана Авия на връх планина Цемараим, една от Ефремовите планини, и каза: «Чуйте ме, Яровоами и всички израелтяни, не знаете ли, че Господ Бог Израилев даде Давидо царството над Израиля навеки, нему и на синовете му, според солния вечен завет? Но бе възстанал Яровоам, син на Навата, раб на Давидовия син Соломона, и се възбунтува против господаря си. И събраха се около него люде долни, развратници, и се укрепиха против Ровоама, сина Соломонов, а Ровоам беше млад и със слабо сърце, и не устоя насрещи им. И сега вие мислите да устоите против царството Господне, що е в ръцете на Давидовите синове, защото сте голямо множество и защото имате златни телци, които Яровоам ви направи за богове. Не вие ли изгонихте свещениците Господни, синовете Ааронови и левитите, и си поставихте свещеници, каквито са у народите на другите земи? Всякой, който идва за свое посвещение с телец и 7 овена, той става у вас свещеник на лъжебоговете. А у нас Господ е наш Бог, ние не сме го оставили, и Господу служат като свещеници синовете Ааронови и левитите са при своята работа. И изгарят Господу всесъжения всяка сутрин и всяка вечер, и благоволно кадиво слагат хлябовете един върху други на чиста трапеза и палят златния светилник и кандилцата му, за да горят всяка вечер, защото ние пазим наредбата на Господа, нашия Бог, а вие сте го оставили. И ето, нам начело е Бог и неговите свещеници и грамогласните тръби, за да гърмят против вас. Синове Израилеви, не воювайте с Господа, Бога на вашите отци, защото няма да успеете. В той време Яровоам проводи засада за тила им, тъй че сам беше пред юдеите, а засадата зад тях. И кога се озърнаха юдеите, ето им битка отпред и отзад. И викнаха към Господа, а свещениците затръбиха с тръбите. И не дадоха вик юдеите,
И когато юдеите завикаха, Бог порази Яровоама и всички израилтяни според Авия и Юда. И синовете Израилеви удариха на бяг пред юдеите, и Бог ги предаде в ръцете им. Авия и народът му ги люто поразиха, и паднаха от Израиля 500 000 отбор юнаци. Тогава синовете Израилеви се смириха, а синовете Юдини станаха силни, защото се уповаваха на Господа, Бога на отците си. Авия гони Яровоама и от градовете, Ветил и подчинените нему градове, Ешана с подчинените нему градове и Ефрон с подчинените нему градове. И Яровоам не се съвзе вече в дните на Авия, Господ го порази и той умря. Авия пък се усили, взе си 14 жени и роди 22 сина и 16 дъщери. Другите дела на Авия, постъпките му и словата му са описани в записките на пророк Ада. Глава 14. Почина Авия при отците си и го погребаха в Давидовия град. Вместо него се възцари син му Аса. В негови дни земята беше спокойна 10 години. Аса вършеше каквото беше добро и угодно в очите на своя Господ Бог. Той премахна жертвениците на чужите богове и оброчищата, струши статуите и изсече дъбравите, и заповяда на юдеите да потърсят Господа Бога на отците си и да изпълняват закона му и заповедите. И премахна от всички градове и юдини оброчищата и статуите на слънцето, и царството беше спокойно при него. И понеже беше спокойна земята, той построи крепости в Юдея. Той не воюва през ония години, защото Господ му бе дал спокойствие. И каза на юдеите, да съградим тия градове и да ги обиколим с стени и кули, с порти и заворки. Земята е още наша, защото ние потърсихме Господа нашия Бог. Ние го потърсихме и той ни даде спокойствие от всички страни. И почнаха да градят и успяваха. Военната сила на Аса беше от юдино коляно 300 000 въоръжени с щитови копия, от Вениаминово коляно 280 000 юнаци, въоръжени с щитове и стрелещи с лък. И дигна се против тях Зарай, етиопец, с 1000 войска и 300 колесници и стигна до Мареша. Излезе Аса насреща му и се наредиха за битка в Цефатската долина при Мареша. Викна Аса към Господа своя Бог и рече, Господи, нали е в Твоя сила да помагаш на силни и слаби? Тогава помогни нам, Господи Боже наш, защото ние на Тебе се уповаваме и в Твое име излязохме против това множество, Господи. Ти си наш Бог, да не бъде човек по-силен от Тебе. И Господ порази етиопци пред Аса и пред Юда, и етиопци побягнаха. Аса пък и народа с него ги гони до Герар. Етиопци паднаха толкова, че ни един не остана жив, защото бяха поразени пред Господа и пред неговото воинство, и събраха твърде голяма плячка. И разрушиха всички градове около Герар, защото ужас от Господа връхлетя върху им, и разграбиха всички градове, и изнесоха от тях твърде голяма плячка. Разрушиха и пастирските колиби, откараха много стада дребен добитък и камили, и се върнаха в Йерусалим. Глава 15. Тогава Дух Божий слезе върху Азария, син Одедов. И той излезе да посрещне Аса и му каза, послушай ме, Аса, и всички юдеи и вениаминци. Господ е с вас, когато вие сте с него, и ако търсите, ще го намерите, ако пък го оставите, и той ще ви остави. Много дни Израил ще бъде без истина го Бога, без свещеник, който да получава, и без закон. Но когато в утеснението си се обърне към Господа Бога Израилев и го потърси, той ще им се намери. В уния времена няма да има мир, ни за излизащи, ни за влизащи, защото ще има големи смутове между всички жители земни. Народ ще се бие с народ и град с град, защото ще ги смути Бог всякакви неволи. Ала вие се дръжте твърдо и ръцете ви да не отслабват, защото ще има награда за делата ви. Като чу Аса тия думи и пророчества на Азария, син на пророк Одеда, той се охрабри и премахна езическите гносотии из цялата земя юдейска и Вениаминова, и от градовете, които бе превзел по Ефремовата планина, и поднови жертвеника Господен, що беше пред Господния притвор, и събра всички юдеи, вениаминци и преселниците от Ефрема, Манаси и Симеона, които живееха с тях, защото много израилтяни преминаха към него, като видяха, че Господ, неговият Бог, е с него. И събраха се в Ерусалим в третия месец на 15-та година от царуването на Аса, и пренесоха в оне ден жертва Господа от плячката, която докараха, от едрия добитък 700 и от дребния 7000. Изключиха завет да търсят Господа Бога на отците си от все сърце и душа.
а всякой, който не потърси Господа Бога Израилев да умре, бил той малък или голям мъж или жена. И заклеха се в Господа грамогласно с възклицание и при звука на тръби и рогове. И всички юдеи се радваха на тая клетва, защото се клеха от все сърце, и с пълно усърдие търсиха Господа, и той им се намери. И Господ им даде спокойствие от всички страни. А майка си Мааха, цар Аса, лиши от царско достоинство, задето бе направила истукан за дъбравата. Аса катурна идола й, насече го на късове и го изгори в Кедронския дол. Макар че оброчещата не бяха премахнати у Израиля, но сърцето на Аса беше напълно предано Господу през всичките му дни. Той внесе посветеното от баща си и своето посветено в Божия дом, сребро, злато и съдове, и война нямаше до 35-та година от царуването на Аса. Глава 16. В 36-та година от царуването на Аса, израилският цар Вааса се подигна против Юдея и начина да гради Рама, за да не позволи никому нито да излиза от юдейския цар Аса, нито да охожда при него. Тогава Аса изнесе сребро и злато от съкровищниците на дома Господен и на царския дом и проводи до сирийския цар Венадада, който живееше в Дамаск, думайки: «Да бъде съюз между мене и тебе, както беше между баща ми и баща ти, ето пращам ти сребро и злато, иди и скъсай съюза си с израилския цар Вааса, за да се отегли от мене». Венадад послуша цар Аса и проводи военачалници, които имаше при себе си, против израилските градове, и те опустошиха Йон и Дан и Авел Маим и всички складове в Нефталимовите градове. Като чу за това, Вааса престана да гради Рама и прекъсна работата си. А цар Аса събра всички юдеи, и те изкараха от Рама камъните и дърветата, които употребяваше Вааса за градеж, и съградиха с тях Гева и Мицва. В това време дойде ясновидецът Анани при юдейския цар Аса и му каза: «Понеже ти си се облегнал на сирийския цар, а не си се уповавал на Господа твоя Бог, затова се спаси от ръцете ти войската на сирийския цар. Етиопци и ливийци не бяха ли с по-голяма сила и с много повече колесници и конници, но щом се ти упова на Господа и той ги предаде в твоя ръка, защото очите Господни обгледват цялата земя, за да помагат на уния, чието сърце е напълно предано нему. Ти постъпи сега безразсъдно, затова от сега ще имаш войни». Но Аса се разсърди на ясновидеца и го затвори в тъмница, понеже беше раздразнен от това против него. В него време Аса притесняваше и някой от народа. Ето делата на Аса, първи и последни, са описани в книгата на царете юдейски и израилски. На 39-та година от царуването си Аса заболя в нозете и болестта му възлезе до горните части на тялото, но в болестта си не потърси Господа, а лекари. И почина Аса при отците си и умря на 41-та година от царуването си. Погребаха го в гробницата, която сам беше си съградил в Давидовия град, и положиха го на одър, отрупан с благовония и с разни изкуствени масти, каквито изгориха голямо множество за него. Глава 17. И възцари се вместо него син му Йосафат, който се укрепи против израилтяните. Той разположи войски по всички укрепени градове на Юдея и настани стражи по земята юдейска и по градовете Ефремови, които бе завладял баща му Аса. И Господ беше с Йосафата, защото ходеше по първите пътища на отца си Давида и не потърси вааловци, но потърси Бога на баща си и постъпваше по неговите заповеди, а не по деянията на израилтяните. И Господ утвърди царството в ръцете му. Всички юдеи носиха дарове Йосафату и той придоби голямо богатство и слава. Сърцето му се възвиси в Господните пътища, при това той премахна оброчищата и дъбравите в Юдея. А на третата година от царуването си разпрати князете си Бенхаила, Овадия, Захария, Натаниела и Михея да поучават народа по юдените градове. И с тях левитите Шемая, Нетания, Зевадия, Азаила, Шемирамота, Йонатана, Адония, Товия и Тов Адония, и с тях още и свещениците Елишама и Йорама. Те поучавах юдеите, имайки със себе си книгата на закона Господен, и обикаляха всички юдейски градове и учеха народа. И обзе страх Господен всички земни царства около Юдея, и не воюваха с Йосафата, а от филистимци носеха Йосафату дарове и сребро за данък, също и араби му докарваха дребен добитък, 7700 овни и 7700 козли. И въздвигаше се Йосафат все повече и повече и съгради в Юдея крепости и градове за складове. Той имаше много складове в юдейските градове, а в Йерусалим храбри ратници. Ето техния списък според поколенията им. От Юда 1000 началници, Адна началник, който имаше 300 000 отлични войници, след него Йоханан началник, който имаше 280 000, след него Амасия, Зихриев син, който се беше посветил Господу, и той имаше 200 000 отлични войници. От Вениамина
отличен ратник Елиада, който имаше 200 000 въоръжени с лък и щит, след него Йехозават, и той имаше 180 000 въоръжени войници. Ето, тия служиха на царя, вън от уния, които беше разположил царят в укрепените градове по цяла Юдея. Глава 18. Йосафат имаше много богатство и слава и сроди се с Ахава, и след няколко години отиде при Ахава в Самария и закла Ахав много добитък, дребен едър за него и за людите му с него, и го убеждаваше да идат против Рамот Галаадски. И думаше Ахав, цар Израилски, на Йосафата, цар Юдейски: «Ще дойдеш ли с мене в Рамот Галаадски?» Той му отговори: «Какво ти ще отидеш? Както ти ще отидеш, та и аз, както твоят народ, та и моят народ, ще дойда с тебе на война». Още каза Йосафат на цар Израилски: «Попитай днес какво ще каже Господ». Събра царят Израилски 400 души пророци и им каза: «Да идем ли на война против Рамот Галаадски или да си стоим?» Те отговориха: «Иди, и Господ ще го предаде в ръката на царя». Йосафат попита: «Няма ли тук още някой пророк Господен да попитаме и него?» Отговори царят Израилски на Йосафат: «Има още един човек, чрез когото може да попитаме Господа, но аз го не обичам, защото той не пророкува добро за мене, а винаги пророкува лошо. Той е Михей, син Йемвлаев». Йосафат каза: «Не говорите и царю». Царят Израилски повика един скопец и каза: «Иди скоро, повики Михея, сина Йемвлаев». А царят Израилски и Йосафат, цар Юдейски, седяха всеки на престола си, облечени в царски одежди, седяха на стъгдата пред самарийските порти и всички пророци пророкуваха пред тях. Седекия, син на Хенаана, си беше направил железни рога и каза: «Тъй говори Господ, с тия ще избудеш сирийците, докле ги изтребиш». И всички пророци пророкуваха същото, думайки: «Иди против Рамот Галаадски, ще имаш успех, и Господ ще го предаде в ръката на царя». Пратеникът, който отиде да повика Михея, му думаше: «Ето, пророците едногласно предричат добро на царя, нека и твоята дума бъде такава, като на всеки го от тях изречи и ти добро». Михея отговори: «Жив Господ, каквото ми каже Бог мой, това ще изрека». Дойде при царя и царят му каза: «Михее, да отидем ли на война против Рамот Галаадски или да стоим?» А той отговори: «Идете, ще имате успех, и те ще бъдат предадени в ръцете ви». Царят му каза: «Колко пъти ще те заклевам, да ми не говориш нищо, освен истината в име Господне?» Тогава Михей рече: «Видях всички синове на Израиля пръснати по планините, като овци без пастир, и Господ каза: „Те нямат началник, нека се върне всеки с миром в дома си“». Царят Израилски каза на Йосафата: «Не казвах ли ти, че той ми не пророкува добро, а само лошо?» Михей пък рече: «Чуйте тогава Господнята дума. Видях Господа седнал на своя престол, а всичкото небесно воинство стоеше немо отясно и отляво, и каза Господ: „Кой би подмамил Ахава, израилския цар, да иде и да загине в Рамот Галаадски?“ И един казваше тъй, други казваше инак. Изтъпи се един дух, застана пред лицето на Господа и каза: „Аз ще го подмамя“. И Господ го попита: „С какво?“ Он отговори: „Ще изляза и ще стана дух на лъжата в устата на всичките му пророци“. И каза той: „Ти ще го подмамиш и ще сполучиш, иди и стори тъй“. И сега ето, Господ допусна да влезе духът на лъжата в устата на тия твои пророци, но Господ изрече недобро за тебе. Тогава пристъпи Седекия, син на Хенаана, та удари на Михея плесница и каза: „По кой път преминава от мене духът Господен, за да говори в тебе?“ А Михея рече: „Ето, ще видиш това в оне ден, когато ще бягаш от стая в стая, за да се укриеш“. Тогава царят Израилски каза: „Вземете Михея и го заведете при градоначалник Амона и при Йоаса, царевия син, и кажете, тъй казва царят: „Затворете тогава в тъмница и го храните оскъдно с хляб и вода, докле се върна с миром“. А Михей рече: „Ако се върнеш с миром, то не е говорил Господ чрез мене“. И пак рече: „Чуйте това всички люде“. И тръгна царят Израилски и Йосафат, цар Юдейски, към Рамот Галаадски. И царят Израилски каза на Йосафата: „Аз ще се приоблека и ще вляза в битка, а ти обличи царските си одежди“. И приоблече се царят Израилски и влязоха в битка, а сирийският цар заповяда на своите колеснични началници и каза: „Не бийте се ни с малък, ни с голям, а само с израилския цар“. И когато колесничните началници видяха Йосафата, помислиха: „Това е царят Израилски“, и го заобиколиха, за да се ударят с него, но Йосафат извика и Господ му помогна, и Бог ги отвърна от него. Щом видяха колесничните началници, че не беше израилският цар, върнаха се от него. В това време един човек напъна случайно лъка си и рани израилския цар през ставата на бронята му, и той каза на возача: „Върни назад и ме изведи из войската, защото съм ранен“. Но сражението в оня ден се усили, и царят Израилски стоя на колесницата срещу сирийци до вечерта и умря по занек слънце.
Глава 19. Йосафат, цар юдейски, се връщаше с миром у дома си в Йерусалим. Излезе да го посрещне ясновидецът Ииуи, син Ананиев, и каза на цар Йосафата: трябваше ли да помагаш на нечестивица и да обичаш тия, които мразят Господа, затова гневът Господен е върху тебе. Но и добро се намери от тебе, защото ти изтреби кумирите в земята юдейска и разположи сърцето си да потърсиш Бога. Йосафат живееше в Йерусалим и пак начена да обхожда народа си от Вирсавия до Ефремова планина и ги обръщаше към Господа, Бога на отците им. И постави съдии в земята по всички укрепени градове на Юдея, във всеки град, и каза на съдиите: внимавайте какво вършите, вие вършите не съд човешки, а съд Господен, и съдийската работа Бог е с вас. Затова нека страхът Господен бъде върху вас, работете внимателно, защото у Господа нашия Бог няма неправда, ни лицеприятие, нито дароприятие. Йосафат постави и в Йерусалим някои левити и свещеници и отценачалници у Израиля за съд Господен и за тъжби, и върнаха се в Йерусалим, и заповяда им, думайки: тъй работете със страх Господен, с верност и с чисто сърце. При всяка разпра, каквато дойде при вас от братята ви, които живеят по градовете си, било за кръвнина или за закон, заповед, устави и обреди, поучавайте ги да не сгрежат пред Господа, да не дойде гневът му върху вас и върху братята ви. Тъй работете и няма да сбъркате. И ето първосвещеник Амария е над вас при всяка Господня работа, а Зевадия, син Исмаилов, княз на Юдиния дом, при всяка царска работа, и надзорниците левити са пред вас. Бъдете твърди и работете, и Господ ще бъде с добрия. Глава 20. След това моавци и амоници, а с тях и някой от земята Маонска, отидоха на война против Йосафата. Дойдоха и обадиха на Йосафата, думайки: против тебе иде голямо множество от през море, от Сирия, и вече са в Хацацон Тамар, т.е. в Енгеди. Йосафат се оплаши и обърна лицето си да търси Господа и обяви пост по цяла Юдея. Събраха се юдеите да молят за помощ от Господа, дойдоха да молят Господа от всички юдини градове. И застана Йосафат в събранието на юдеите и на Йерусалимци в дома Господен пред новия двор и каза: Господи Боже на отците ни, не си ли ти Бог на небето? Ти владееш над всички царства на народите, и в твоя ръка е сила и крепост, и никой не може да устои насреща ти. Не ти ли, Боже наш, изгони жителите на тая земя пред лицето на твоя народ Израиля и е дадена веки на семето на твоя възлюблен Авраама? И те се поселиха в нея, и ти се градиха в нея светилище в твое име, думайки: ако дойде върху нас неволя, меч, губител или мор или глад, ще застанем пред твоя дом и пред твоето лице, защото името ти е в твоя дом, и в утеснението си ще викнем към тебе, и ти ще чуеш и избавиш. И ето сега амоници и моавци и жителите на Сеир планина, през чието земи не позволи да преминат израилтяните, когато идеха от египетската земя, та затова те ги отминаха и ги не съсипаха, ето те ни отплащат с това, че са дошли да ни изгонят от твоето наследствено владение, което си ни дал. Боже наш, съди ги ти, защото ние нямаме сила против това голямо множество, което ни е нападнало, и не знаем какво да правим, но очите ни са към тебе. И всички юдеи стояха пред лицето Господне, и малките им деца, жените им и синовете им. Тогава Дух Господен слезе сред събранието върху Йозиила, син на Захария, син на Ванея, син на Йеела, син Матаниев, левит от Асафовите синове, и каза: чуйте, всички юдеи, жители Иерусалимски, и ти, цар Йосафате, тъй казва Господ вам: не бойте се и не се страхувайте от това голямо множество, защото войната не е ваша, а Божия. Утре излезте против тях, ето те възлизат по бърдото Циц, вие ще ги намерите покрай долината, пред пустиня Йеруил. Не вие ще се сражавате този път. Спрете се, стойте и гледайте спасението Господне, което ви се праща. Юдо и Йерусалиме, не бойте се и не се страхувайте. Утре излезте насреща им и Господ ще бъде с вас. Йосафат се поклони с лице до земи, и всички юдеи и жителите Йерусалимски паднаха пред Господа, за да му се поклонят. А левитите от синовете Каатови и от синовете Корееви начинаха да хвалят Господа Бога Израилев с много висок глас. На сутрита станаха рано и тръгнаха към Текойската пустиня, и когато потеглиха, застана Йосафат и каза: чуйте ме, юдеи и жители Йерусалимски, вярвайте на Господа вашия Бог и бъдете твърди, вярвайте на пророците му и ще имате успех. Посъветва се с народа и постави певци на Господа, защото те със своето благолепие, вървейки пред въоръжените, да славословят и да казват: хвалете Господа, защото милостта му е довека. И когато наченаха да възклицават и славословят, Господ възбуди несъгласие между амоници, моавци и жителите на Сеир планина, които бяха нападнали Юдея, и те бидоха разбити, защото амоници и моавци
се дигнаха против жителите на Сир планина и ги биеха и требеха, а когато свършиха с жителите на Сир, наченаха да се изтребват един други. И когато юдеите дойдоха на бърдото при пустинята и погледнаха онова множество, и ето, трупове пространи по земята, и никой не се бе избавил. Дойде Йосафат и народът му да събират плячка, намериха от тях твърде много и богатство, и облекла, и драгоценни вещи, и си набраха толкова, че не можеха да ги носят. 3 дни събираха плячка, толкова много беше тя. А на четвъртия ден се събраха в долината на благословението, понеже там благословиха Господа. Затова той място се нарича долина на благословението и до днес. Тогава всички юдеи и иерусалимци, начело с Йосафата, тръгнаха да се връщат в Йерусалим радостно, защото Господ им даде тържество над враговете им. И дойдоха в Йерусалим с псалтири, гусли и тръби пред дома Господен, и страх Божий нападна върху всички царства земни, когато чуха, че сам Господ воювал против враговете на Израиля. И царството Йосафатова се успокои, и Господ му даде спокойствие от всички страни. Тъй царува Йосафат над Юдея, когато се възцари беше на 35 години, и царува в Йерусалим 25 години. Майка му се казваше Азова, дъщеря Салаилова. Той ходеше по пътя на баща си Аса и се не отби от него, вършейки угодно пред очите Господни. Само оброчещата не бяха още премахнати, и народът не беше още обърнал напълно сърцето си към Бога на отците си. Останалите дела Йосафатови, първи и последни, са описани в записките на Иуя, Ананиев син, които са внесени в книгата на Израилските царе. Но след това Йосафат, цар юдейски, се сдружи с Охозия, цар израилски, който постъпваше беззаконно, и се съедини с него, за да построят кораби, които да пращат в Тарсис, и построиха кораби в Ецион Гавер. Тогава Елиезер, син на Додава от Мареша, изрече пророчество над Йосафата и каза: «Понеже си се сдружил с Охозия, Господ ще разруи твоето дело», и корабите се разбиха и не можаха да идат в Тарсис. Глава 21. И почина Йосафат при отците си и беде погребан с отците си в Давидовия град. Вместо него се възцари син му Йорам. Той имаше братя, синове Йосафатови, Азария, Иехил, Захария, Азария, Михаил и Сафатия. Всички тия бяха синове на Израилевия цар Йосафата. И даде им техният баща големи подаръци в сребро, злато и драгоценности, заедно с укрепени градове в Юдея, а царството предаде на Йорама, понеже той беше първороден. Йорам възлезе на бащиния си престол, утвърди се и умъртви с меч всичките си братя, а тъй също и някои Израилеви князе. Йорам беше на 32 години, когато се възцари, и царува в Йерусалим 8 години. Той ходеше по пътя на израилските царе, както постъпваше домът Ахавов, защото Ахавовата дъщеря му беше жена и вършеше каквото беше неугодно пред очите Господни. Но пак Господ не искаше да погуби дома Давидов поради завета, що бе сключил с Давида, и защото бе обещал да даде светилник нему и на синовете му за всички времена. В негови дни Едом се измъкна изпод властта Юдина и си постави цар. Тръгна Йорам със своите военачалници и всички колесници с него, и като стана нощем, порази и домейци, които го бяха заобиколили, и колесничните началници, и народът побегна в жилищата си. Но все пак Едом се измъкна изпод властта на Юда и до днес. В същото време се измъкна и Ливна изпод властта му, защото бе оставил Господа Бога на отците си. Също и оброчища направи по планините юдейски, въведе в блудство йерусалимските жители и съблазни Юдея. И дойде му писмо от пророк Илия, в което се казваше: «Тъй говори Господ Бог на отцати Давида, задето не тръгна по пътищата на баща си Йосафата и по пътищата на Аса, царя юдейски, а тръгна по пътя на израилските царе и въведе в блудство Юдея и йерусалимските жители, както въвеждаше в блудство думът Ахавов, а още и братята си, дума на баща си, които бяха по-добри от тебе, ти умъртви. Затова, ето, Господ ще порази с голямо поражение твоя народ и синовете ти, и жените ти, и всичкият ти имот, а пък тебе с люта болест, с болест в твоите вътрешности, тъй че от болест ще изпадват твоите вътрешности от ден на ден». И възбуди Господ против Йорама духа на филистимци и араби, съседи на етиопци. И те се дигнаха против Юдея, нахълтаха в нея и заграбиха всички имот, що беше в дома на царя, а също и синовете му и жените му, та му не остана други син, освен Охозия, най-малки от синовете му. След това Господ порази вътрешностите му с неизлечима болест. Тъй вървеше от ден на ден, а към края на втората година му изпаднаха вътрешностите от болестта му, и той умря в жестоки страдания, и народът не запали за него благовония, както правеше за бащите му.
Той беше на 32 години, когато се възцари, царува в Ерусалим 8 години и отиде неоплакан. Погребаха го в Давидовия град, ала не в царските гробници. Глава 22. Жителите Ерусалимски поставиха вместо него за цар Охозия, най-малкият му син, понеже всички по-стари бяха избити от пълчищата, които се примъкваха към стана Сараби, и възцари се Охозия, син на юдейския цар Йорама. Охозия беше на 22 години, когато се възцари, и царува в Ерусалим една година. Майка му се казваше Готолия, дъщеря на Амврия. И той също ходеше по пътищата на Ахавовия дом, защото майка му беше негова съветница в беззаконните дела. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите Господни, както думът Ахавов, защото след смъртта на баща му, тоя дом му беше съветник за негова гибел. И следвайки техния съвет, Охозия отиде с изрилския цар Йорама, син Ахавов, на война против Азаила, сирийския цар, в Рамот Галаадски. И сирийци раниха Йорама. Той се върна в Израел да се лекува от раните, що му нанесоха в Рама, когато воюваше с Азаила, сирийския цар, и Охозия, син Йорамов, цар юдейски, дойде да посети Йорама, син Ахавов, в Израел, понеже той беше болен. Това беше от Бога за гибел на Охозия, дето той дойде при Йорама, защото след като дойде, излезе с Йорама против Иуя, син на Месиев, когато Господ бе помазал за изтреба на дома Ахавов. Когато Иуй извършваше съд на дома Ахавов, намери князете юдейски и синовете на Охозиевите братя, които служиха на Охозия, и ги умъртви. И заповяда да търсят Охозия. Уловиха го, когато се криеше в Самария, доведоха го при Иуя, умъртвиха го и го погребаха, защото казваха, той е син на Йосафата, който търсеше Господа от всичкото си сърце. И не остана в дома Охозиев никой, който би могъл да царува. А Готолия, Охозиева майка, като видя, че син е умрял, стана и погуби целия царски род на юдиния дом. Но царската дъщеря Йосавет взе Охозиевия син Йоаса, грабна го изпомежду царските синове, когато ги убиваха, и го скри с кърмачката му в спалнята. По този начин Йосавет, дъщеря на цар Йорама, жена на свещеник Йодая, сестра на Охозия, скри Йоаса от Готолия и тя го не уби. И криха го от тях в дома Божий 6 години, а над страната царуваше Готолия. Глава 23. Но на седмата година Йодай се ободри и взе в съюз със себе си стоначалниците Азария, син Ерохамов, Исмаила, син Ехоханамов, Азария, син Оведов, Маасея, син Адаев и Елишафата, син Зихриев. Те обходиха Юдея, събраха левитите от всички градове на Юдея и изрилевите от сеначалници и дойдоха в Ерусалим. И цялото събрание сключи съюз с царя в дома Божий и Йода им каза: ето, царевият син трябва да бъде цар, както е казал Господ за синовете Давидови. Ето какво ще правите. Една третина от вас, свещеници и левити, които дохождат в събота, ще бъдат вратари при праговете. Една третина при царския дом и една третина при портите на Есот, а целият народ ще бъде в дворовете на дома Господен. И никой да не влиза в дома Господен, освен свещениците и уни от левитите, които служат. Те могат да влязат, защото са осветени, а целият народ нека стои на стража Господня. И нека левитите обиколят царя от всички страни, всякой с оръжието си в ръка, и който влезе в дома Господен да бъде убит, и бъдете при царя, кога влиза и излиза. Направиха левитите и всички юдеи, каквото заповяда свещеник Йодай, и всякой взе своите човеци, които дохождаха в събота, заедно с уния, които си отиваха в събота, защото свещеник Йодай не разпусна смените. Свещеник Йодай раздаде на стотниците копията и малките и големите цар Давидови щитове, които бяха в Божия дом, и постави целият народ всеки с оръжието си в ръка от дясна страна на храма до лявата страна на храма, при жертвеника и при дома около царя. Тогава изведоха царския син, възложиха му венец и накити и го обявиха за цар. Помазаха го Йодай и синовете му и извикаха да живее царят. Като чу Готолия гласа на разтичалия се народ, който възхваляваше царя, излезе при народа в дома Господен и видя. Ето, царят стои на своето възвишение при входа, а при царя князе и тръби, и целият народ на страната се весели, тръбец с тръби и със свирала певци, изкусни в славословие. Тогава Готолия раздра дрехите си и извика: със заклятие, със заклятие. А свещеник Йодай извика стоначалниците, които началствах над войската, и им каза: изведете я навън от храма, и който тръгне след нея, да бъде с меч убит, защото свещеникът каза: не я убивайте в дома Господен. Историха и път, а когато тя дойде при входа на конските врата на царския дом, убиха я там. Йодай сключи завет с целия народ и с царя, за да бъде народ Господен.
и целият народ отиде във Вааловото капище да го разруши, и жертвениците му и изтоканите му изпотрошиха, а Матана Вааловия жрец убиха пред жертвениците. И повери Йодай делата на Господния дом на свещениците и на левитите, и поднови дневните свещеннически и левитски смени, както ги бе разпределил Давид в дома Господен, да възнасят всесъжение Господу, както е писано в закона Моисеев, с радост и пение по Давидовата наредба. И постави вратари при вратата на дома Господен, за да не влизе никой нечист от каквото иде. И взесто началниците и велможите, началниците народни и целия народ на страната, и всички съпроводиха царя от дома Господен. Те минаха през горните врата в царския дом и туриха царя да седне на царския престол. И веселеше се целият народ на страната и градът се умири, а Готолия убиха с меч. Глава 24. Йоас беше на 7 години, когато се възцари, и царува в Йерусалим 40 години. Майка му се казваше Цивия от Вирсавия. Йоас вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа през всички дни на свещеник Йодая. Йодай му взе две жени, и той имаше от тях синове и дъщери. След това Йоас намисли да поднови дома Господен, и събра свещениците и левитите и им каза: «Идете по градовете на Юдея и всяка година събирайте от всички израелтяни сребро за поддържане дома на вашия Бог и побързайте в тая работа», но левитите не побързаха. И царят повика Йодая, техния глава, и му каза: «Защо не искаш от левитите да донасят от Юдея и Йерусалим данъка, установен за скинията на събранието от Моисея, раб Господен, и от Израилското събрание? Защото нечестивата Готолия и синовете й бяха разорили дома Божий, и всичко посветено за дома Господен бяха употребили за вааловци». И царя заповяда да направих едно ковчеже, и го поставиха при входа на дома Господен отвън, и разгласиха по Юдея и Йерусалим да пренасят Господу данъка, наложен от Моисея, раб Божий, на израилтяните в пустинята. Зарадваха се всички началници и целият народ, и принасяха и пущаха в ковчежето, докле се напълни. И когато левитите донасяха ковчежето при царските чиновници, и тие виждаха, че има много сребро, дохождаше царският писар и довереникът на първосвещеника, изпразнеха ковчежето, отнасяха го и го туриха на мястото му. Тъй правиха всеки ден и събраха много сребро. Царят и Йодай го предаваха на разпоредниците по дома Господен, и те наемаха каменоделци и дърводелци за подновяване дома Господен, също и ковачи и медникари, за да поправят дома Господен. Разпоредниците работиха, и с техните ръце се свърши поправката, и докараха дома Божий в прежното му състояние и го поправиха. И като свършиха всичко, занесоха на царя и на Йодая останалото сребро. И направиха от него съдове за дома Господен, съдове за служба и за всесъжения, чаши и други съдове, златни и сребърни, и принасяха всесъжения в дома Господен постоянно през всички дни на Йодая. Йодай остаря, и след като се насити на живот, умря. Той беше на 130 години, когато умря. Погребаха го в Давидовия град при царете, понеже той прави добро у Израиля и за Бога, и за дома му. Но след смъртта на Йодая дойдоха юдейските князе и се поклониха на царя. От тогава царят почна да ги слуша. И оставиха дома на Господа Бога на отците си, и почнаха да служат на посветените дървета и на идолите. За тая тяхна вина биде гняв Господен върху Юда и Йерусалим. Той им праща пророци да ги обърнат към Господа, те ги убеждаваха, ала тия не слушаха. И Дух Божий обгърна Захария, син на свещеник Йодая, и той застана на възвишението пред народа и им каза: «Тъй говори Господ, защо престъпете Господните заповеди? Успех няма да имате, както вие оставихте Господа, тъй и той ще ви остави». Тогава се сговориха против него и го убиха с камъни, по заповед на царя Йоаса в дома на Господния дом. Цар Йоас не си спомни доброто, що му беше сторило Йодай, бащата на Захария, а уби сина му, и той, умирайки, думаше: «Нека Господ види и изиска». Като измина годината, излезе против него сирийска войска, и влязоха в Юдея и Йерусалим, и изтребиха от народа всички князе народни, и всичката плячка, взета от тях, пратиха на царя в Дамаск. Макар сирийската войска да беше дошла в малък брой, но Господ предаде в ръцете им твърде многобройна сила, задето бяха оставили Господа Бога на отците си. Те извършиха съд и над Йоаса. И когато се отидоха от него, след като го оставиха в тежка болест, слугите му направиха против него със заклятие заради кръвта на сина на свещеник Йодая, и го убиха в леглото му, и той умря. Погребаха го в Давидовия град, ала го не погребаха в царските гробници. А със заклятници против него бяха Зават, син на амонитката Шимеата, и Йехозават, син на муавката Шимрита. За синовете му, за многото пророчества против него
и за поправката на Божия дом е писано в книгата на царете, вместо него се възцари син му Амасия. Глава 25. Амасия се възцари на 25 години и царува в Ерусалим 29 години. Майка му се казваше Йехоадан от Ерусалим. Той вършеше каквото беше угодно пред очите Господни, ала не от пълно сърце. Когато се утвърди на царството, той изби слугите си, които бяха убили царя баща му, но децата им не изби, понеже е писано в закона в книгата Моисеева, дето е заповедал Господ, думайки, да не бъдат убивани бащи заради деца и деца да не бъдат убивани заради бащи, а всеки трябва да умре за своето престъпление. Амасия събра юдеите и ги нареди според племената им под властта на хилядници и стотници, всички юдеи и вениаминци, и ги пребори от 20 години нагоре и намери ги 300 000 души отборни, които ходят на война и държат копии и щит. Той не е от израилтяните още 100 000 храбри войници за 100 таланта сребро, но дойде при него човек Божий и каза, царю, нека не ходи с тебе израилска войска, защото Господ не е с израилтяните, не е с никого от Ефремовите синове. А иди самичък, върши работа, подвизаве се храбро във войната, иначе ще те хвърли Бог пред врага, защото у Бога има сила да подкрепи и да събори. Ама се отговори на Божия човек, а какво да се прави с 100 таланта, които дадох на израилската войска? Божия човек каза, Господ може да ти даде повече от това. И Амасия ги отдели, войската, която беше дошла при него от земята Ефремова, да си отидат в своето място. И те се разгневиха силно против Юдея и се върнаха в своето място много ядосани. Амасия пък се осмели и поведе народа си, да отиде в Солна долина и изби 10 000 синове Сеирови и 10 000 приниха живи синовете Юдини и ги заведоха на връх скалата, да ги катурнаха от връх скалата и те всички се развиха съвсем. А войската, която Амасия върна, за да не ходи с него на война, се пръсна по юдейските градове от Самария до Веторон, в която уби 3000 души и награби много плячка. Като си дойде Амасия след поражението на идумейци, пренесе боговете на сировите синове, постави ги у себе си за богове и пред тях се кланеше и им кадеше. Затова се разпали гневът Господен против Амасия и той му прати пророк, който му каза, «Защо прибягваш към боговете на тоя народ, които не избавиха своя народ от ръката ти?» Докле той говореше, царят отговори, «Нима са те поставили царски съветник, престани да те не убият». И пророкът престана, като каза, «Знае, че Господ е решил да те погуби, понеже ти направи това и не слушаш моя съвет». Посъветва се Амаси, цар юдейски, и проводи да кажат на израилския цар Йоаса, син на Йоахаза и Юев син, «Излез да се видим лице с лице». Тогава израилският цар Йоас прати до юдейския цар Амасия да кажат, «Трън ливански пратил да кажат на Кедр ливански, дай дъщеря си на сина ми за жена, но минали диви зверове ливански и стъпкали той трън. Ти казваш, ето избих идумейци, и сърцето ти се възгордя до пустословие. Седи по-добре в дома си, защо да захващаш опасна работа, ще паднеш ти и юдея с тебе». Но Амасия не послуша, понеже това беше от Бога, за да ги предаде в ръката на Йоаса, за дето взеха да прибягват към идумейските богове. Излезе Йоас, цар израилски, и се видяха лице с лице той и Амаси, цар юдейски, в Вецамис юдейски. И бидоха разбити юдеите от израилтяните, и се разбягаха всеки в шатрата си. И улови Йоас, цар израилски, Амасия, цар юдейски, сина на Йоаса, Йоахазов син в Вецамис, доведе го в Ерусалим и събори Ерусалимската стена на 400 лакти, от Ефремови порти до ъгълните порти, и взе всичкото злато и сребро, и всички съдове, които бяха в дома Божий, в Овете дом, и съкровищницата на царския дом, и заложниците, и се върна в Самария. Амасия, син Йоасов, цар юдейски, живя след смъртта на израилския цар Йоаса Йоахазов син 15 години. Останалите Амасиеви дела, първи и последни, са описани в книгата на царете юдейски и израилски. След онова време, откак Амасия отстъпи от Господа, направиха се заклятия против него в Ерусалим, и той побегна в Лахис. И пратиха по него в Лахис и го убиха там, и донесоха го на коне, та го погребаха при отците му в Юдиния град. Глава 26. Целият народ юдейски взе Озия, който беше на 16 години, та го постави за цар вместо баща му Амасия. Той застрои Елат и го върна на Юдея, след като царят баща му почина при отците си. Озия беше на 16 години, когато се възцари, и царува в Ерусалим 52 години. Майка му се казваше Йехолия от Ерусалим. Той вършеше каквото беше угодно пред очите Господни, тъкмо тъй, както върши баща му Амасия.
прибягваше към Бога в дните на Захария, който учеше на страх Божий, и в ония дни, докато прибягваше към Господа, Бог му помагаше. И той излезе и се удари с филистимци и разруши стените на Гет и стените на Явния и стените на Азот и съгради градове в Азотската област и у филистимци. И Бог му помагаше против филистимци и против араби, които живееха в Гурваал, и против меунците. И амоници плащаха данък на Озия и прочу се името му дори до египетските предели, защото беше много силен. Озия съгради кули в Ерусалим, над ъгълните порти, над портите към долината и на ъгъла, и ги укрепи. Съгради кули и в пустинята и изкопа много кладенци, понеже той имаше много добитък, както в низините, и в равнината, и земеделци, и градинари по планините, и на Кармил, понеже обичаше земеделието. Озия имаше и войска, която излизаше на война по отделения, според както бяха изброени в списък, съставен от ръката на писера Йеиела и надзирателя Маасея, под водителство на Ханания, главен царски сановник. Всички отценачалници, храбри войници, бяха на брой 2600. И под ръката им имаше военна сила 307 500 души, които бяха влизали в битка с воинска храброст да помагат на царя против неприятеля. И приготви Озия за тях, за цялата войска, щитови и копия, шлемови и брони, лъкови и камъни за прашки, и направи в Ерусалим изкусно измислени машини да стоят на кулите и на ъглите, за да се хвърлят с тях стрели и големи камъни. И прочу се името му далече, защото беше се укрепил чудно и станал беше силен. Но като стана силен, възгордя се сърцето му за негове гибел, и той стана престъпник пред Господа своя Бог, защото влезе в храма Господен да запали тамян на кадилния жертвеник. След него отиде свещеник Азария и с него 80 господни свещеници, отлични човеци. И те се възпротивиха на цар Озия и му казаха: «Не е твоя работа, Озие, да кадиш Господу, това е работа на свещениците, синове Ааронови, посветени за кадене. Излез от светилището, защото постъпи беззаконно, и това не ще ти е за чест от Господа Бога». Разсърди се Озия, а в ръката му имаше кадилница за кадене, и когато се разсърди на свещениците, появи се проказа на челото му пред лицето на свещениците в дома Господен при кадилния жертвеник. Погледна го първосвещеник Азария и всички свещеници, и ето имаше проказа на челото си. Принудиха го да излезе оттам, па и сам той бързаше да се отстрани, защото го порази Господ. И остана си прокажен цар Озия до деня на смъртта си, и живееше в отделна къща и биде отлъчен от дома Господен. А Йоатам, негов син, началстваше на царския дом и управляваше народа на страната. Останалите дела Озиеви, първи и последни, е описал пророк Исаия, син Амосов. И почина Озия при отците си, и го погребаха при отците му в полето при царските гробници, защото, казваха, той е прокажен, а вместо него се възцари син му Йоатам. Йоатам беше на 25 години, когато се възцари, и царува в Ерусалим 16 години, майка му се казваше Яруша, Садокова дъщеря. Той вършеше каквото беше угодно пред очите Господни, тъкмо както правеше и Озия баща му, само че не влизаше в Господния храм и народът все още грешеше. Той съгради горните врата на дома Господин и съгради много нещо в стената Офелова. Съгради и градове в Юдейската планина, а в горите съгради дворци и кули. Той воюва с царя на амоници и ги победи. И амоници му дадоха оная година 100 таланта сребро и 10 000 кора пшеници и 10 000 чимик. Това му даваха амоници и втората и третата година. Йоатам беше затова тъй силен, понеже управеше пътищата си пред Господа своя Бог. Останалите дела на Йоатама и всичките му войни и обноските му са описани в книгата на царете Израилски и Юдейски. Той беше на 25 години, когато се възцари, и царова 16 години в Ерусалим. И почина Йоатам при отците си и го погребаха в Давидовия град. И вместо него се възцари син му Ахаз. Глава 28. Ахаз беше на 20 години, когато се възцари, и царува в Ерусалим 16 години. И той не вършеше угодното в очите Господни, както правеше отец му Давид. Той ходеше по пътя на израилските царе и дори направи изляти статуи на Вааловци. И той къдеше в долината на Еномоновите синове и прекарваше през огън синовете си, подражавайки гносотиите на уния народи, които Господ прогони пред лицето на израилевите синове. И той принасяше жертви и къдеше по оброчещи и по хълмове и под всяко клонесто дърво. Затова Господ, неговият Бог, го предаде в ръката на сирийския цар, и сирийци го разбиха, и му взеха много пленници,
които отведоха в Дамаск. Беше предаден също и в ръцете на израелския цар, и той му нанесе голямо поражение. Факей син Ремалиев, цар израелски, изби в един ден 120 000 юдеи, човеци воинствени, защото бяха оставили Господа Бога на отците си. А Зихри, силен юнак от ефремците, уби Маасея, царевия син, и Азрикама, дворцовия началник, и Елкана, втори подир царя, и взеха синовете Израилеви от братята си юдеите, 200 000 жени и синове и дъщери, награбиха и много плячка от тях и откараха плячката в Самария. Там имаше пророк Господен на име Одет. Той излезе пред войската, която отиваше в Самария, и каза им: «Ето Господ Бог на отците ви в гнева си против юдеите ги предаде във ваша ръка, и вие ги избихте с такава ярост, която стигна до небесата. И сега мислите да направите синовете на Юди и Ерусалим ваши роби и рубини, а нима нямате и вие вина пред Господа вашия Бог? Затова послушайте ме и върнете пленниците, които сте заробили от братята си, защото пламъкът на гнева Господен е върху вас». И някой от началниците на синовете Ефремови, Азария син Ехохананов, Берехия син Мешилемотов, Езекия син Шалумов и Амаса син Хадлаев, застанаха срещу идещите от война и казаха им: «Не вкарвайте тука пленниците, защото бяхме съгрешили пред Господа. Нима мислите да притурите още към греховете ни и към престъпленията ни? Нашата вина е голяма и пламъкът на гнева Господен е върху Израиля». И въоръжените оставиха пленниците и плячката при военачалниците и при цялото събрание, и станаха споменатите по име мъже, взеха пленниците, и всички голи от тях облякоха от плячката, и облякоха ги, и обуха ги, и нахраниха ги, и напоиха ги, и помазаха ги с дървено масло, и качиха на осли всички слаби от тях, и ги изпратиха в Ерихон, град на палмите при братята им, и се върнаха в Самария. В това време цар Ахаз профоди до асирийските цене да му помогнат, защото идумейци още налитаха, и мнозина избиха и плениха в Юдея, а филистимци се пръснаха по градовете на низината и на южни Юдея, и превзеха Вецамис и Айалон, Гедерот и Сохо с подчинените немо градове, Тимна с подчинените ней градове и Гимзо с подчинените немо градове, и се заселиха там. Тъй унизи Господ Юдея поради Ахаза цар юдейски, защото той разврати Юдея и тежко грешеше пред Господа. И дойде при него асирийският цар Теглат Феласар, ала му беше в тягост, вместо да му помогне, защото Ахаз взе съкровищата от дома Господен, от царския дом и от князете, и всичко даде на асирийския цар, ала не си помогна. И с това утеснено за себе си време, той продължаваше да върши беззаконие пред Господа, той, цар Ахаз, и принасяше жертви на дамаските богове, мислейки, че те го поразиха, и казваше: «Боговете на сирийските царе им помагат, ще им принеса жертва и те ще ми помогнат». Но те бяха за падение нему и на цял Израил. Събра Ахаз съдовете на дома Божий и ги разби, затвори вратата на дома Господен и съгради си жертвеници по всички ъгли на Йерусалим. И по всички градове юдини направи оброчища, за да кади на чужди богове и дразнеше Господа Бога на отците си. Останалите дела и всичките му постъпки, първи и последни, са описани в книгата на царете юдейски и израилски. И почина Ахаз при отците си, и го погребаха в града в Йерусалим, ала го не внесоха в гробниците на израилските царе, и вместо него се възцари син му Езекия. Глава 29. Езекия се възцари на 25 години и царува в Йерусалим 29 години. Майка му се казваше Аавия, Захариева дъщеря. Той вършеше каквото беше угодно пред очите Господни, такмо както правеше отец му Давида. Още в първата година на царуването си, в първия месец, той отвори вратата на дома Господен и ги поднови. И заповеда на свещениците и левитите да дойдат, събра ги на източната стъгда и им каза: «Послушайте ме, левити, сега се осветете, осветете и дома на Господа Бога на отците ви и изхвърлете нечистотата от светилището, защото бащите ни постъпваха беззаконно и вършиха каквото беше неугодно пред очите на Господа нашия Бог, оставиха го, отвърнаха лицето си от Господнето жилище и обърнаха гръб. Затвориха вратата на притвора, угасиха светилниците, не палиха кадиво и не възнасиха всесъжения светилището на Бога Израилев. И гневът на Господа биде върху Юдея и върху Йерусалим, и той ги предаде на позор, на опустошение и на присмех, както виждате с очите си. И ето, бащите ни паднаха от меч, а синовете ни и дъщерите ни и жените ни за това са в плен, в
чужда земя досега. Сега имам на сърце да сключа завет с Господа Бога Израилев, та да отвърне от нас пламъка на гнева си. Деца мои, не бивайте нехайни, защото Господ ви избра да предстоите пред лицето му, да му служите и да му бъдете служители и да кадите. Тогава станаха левитите Махат син Амасиев и Йоел син Азариев, от синовете Каатови и от синовете Мерариеви, Кис син Авдиев и Азария син Йехалелов, и от племето Гирсоново, Йоах син Зима и Еден син Йоахов, и от синовете Елицафанови, Шимри и Йейел, и от синовете Асафови, Захария и Матания, и от синовете Еманови, Йехиел и Шимей, и от синовете Идитунови, Шемая и Узиел. Те събраха братята си, осветиха се и отидоха по заповед на царя да очистя дома Господен според словото Господне. И влязоха свещениците вътре в дома Господен, за да го очистят, и всичко нечисто, каквото намериха в храма Господен, изнесоха на двора на дома Господен, а левитите взеха това да го изнесат навън към поток Кедрон. И наченаха да осветяват на първия ден от първия месец и на осмия ден от същия месец, влязоха в притвор Господен, освещаваха дома Господен 8 дена, а на 16-я ден от първия месец свършиха. Тогава дойдоха в дома на цар Езекия и казаха: очистихме дома Господен и жертвеника за всесъжения, и всичките му съдове, и трапезата за хлябовете на предложението, и всичките съдове, и всички съдове, които бе захвърлял цар Ахаз през царуването си, своето беззаконие, приготвихме и осветихме, и ето те са пред Господния жертвеник. Сутринта рано цар Езекия стана, събра градските началници и отиде в дома Господен, и докараха 7 телци, 7 овена, 7 агнета и 7 козела, да ги принесат в жертва за грях, за царството, за светилището и за Юдея, и заповяда на свещениците синове Ааронови да принесат всесъжение върху Господния жертвеник. Па заклаха телците и свещениците взеха кръв и поръсиха жертвеника, заклаха овните и поръсиха с кръв жертвеника, заклаха агнетата и поръсиха с кръв жертвеника. Докараха и козлите за грях пред цари и събранието, и те възложиха върху тях ръцете си. Свещениците ги заклаха и очистиха с кръвта им жертвеника, за да се загладят греховете на цял Израил, защото царят бе заповядал да се принесе всесъжение и жертва за грях за цял Израил. И постави левити в дома Господен с кимвали, псалтири и гусли, според наредбите на Давида и Гада, ясновидеца царски, и на пророк Натана, понеже тоя устав беше даден от Господа чрез пророците му. И застанаха левитите с Давидовите свирала и свещениците с тръби. Тогава Езекия заповяда да принесат всесъжение върху жертвеника, и когато се начена всесъжението, начене се пение Господу при звука на тръбите и свирилата на Давида, цар Израилев. И цялото събрание се молеше, певците пееха, и тръбите тръбяха, докле се свърши всесъжението. А като се свърши всесъжението, царят и всички, които бяха при него, се наведоха и се поклониха. Цар Езекия и князете казаха на левитите да славят Господа с думите на Давида и ясновидеца Асафа, и те славеха с радост, и се навеждаха и се покланяха. Продължи Езекия и каза: сега вие се посветихте Господу, пристъпете и принасяте жертви и благодарствени приноси в дома Господен. И цялото събрание заподнася жертви и благодарствени приноси, а комуто сърцето беше разположено всесъжение. А броят на всесъженията, които събранието докара, беше 70 вола, 100 овена, 200 агнета, всичко това за всесъжение Господу. Други свещени жертви имаше 600 глави едър добитък и 3000 дребен добитък, но свещениците бяха малко и не можеха да удират кожите от всички всесъжения, и им помагаха братята им левити, докле се свърши работата и докле се осветиха другите свещеници, защото левитите бяха по-внимателни в освещението си, нежели свещениците. А при това имаше много всесъжение с кластини от мирните жертви и с възлияние при всесъжението. Тъй беде възстановена службата в дома Господен, и радваше се Езекия и целият народ, задето Бог тъй разположи народа, понеже това стана неочаквано. Глава 300. И проводи Езекия по цялата земя Израилска и Юдея, писай писма до Ефрема и Манасия, да дойдат в дома Господен в Ерусалим, за да направят Пасха на Господа Бога Израилев. А в съвета царите, князете и цялото събрание в Ерусалим решиха да направят Пасха на втория месец, понеже не можаха да я направят на времето й, защото нямаше още достатъчен брой осветени свещеници, па и народът не беше си забрал в Ерусалим.
Това се понрави на царя и на цялото събрание, и решиха да разгласат по цял Израил, от Вирсавия до Дан, да отидат в Ерусалим да направят Пасха на Господа Бога Израилев, защото отдавна не бяха я правили, както е наредено. И тръгнаха бързоходци с писма от цари и от кнезете му по цялата земя Израилска и Юдея, и по заповед на царя казваха: «Деца Израилеви, обърнете се към Господа Бога Авраамов, Исааков и Израилев, и той ще се обърне към тия, що са оцеляли между вас от ръката на асирийските царе. И не бивайте като бащите си и братята си, които постъпваха беззаконно пред Господа Бога на отците си, и той ги предаде на изтребление, както виждате. Сега не бивайте твърдоглави като бащите си, покорете се Господу и дохождайте светилището му, което той освети навеки, служете на Господа нашия Бог, и той ще отвърне от вас пламъка на гнева си. Кога се обърнете към Господа, братята ви и децата ви ще намерят милост от тия, които са ги пленили, и ще се върнат в тая земя, защото Господ Бог наш е благ и милосърден, и няма да отвърне лице от вас, ако се обърнете към Него. Скороходците ходиха от град на град по земята Ефремова и Манасиева, дори до Заволоновата, але им се смееха и ги подиграваха. Но пак някои от коляното Асирово, Манасиево и Заволоново се смириха и дойдоха в Ерусалим, а над Юдея беше ръка Божия, да им даде едно сърце, за да изпълнят заповедта на цари и на кнезете според Словото Господне. И събра се в Ерусалим много народ, за да празнуват празника на безквасниците през втория месец. Събранието бе твърде многобройно. Пастанаха да разтуриха жертвениците, които бяха в Ерусалим, и всичко, върху което кадяха на идолите, изпотрошиха и хвърлиха в поток Кедрон. И заклаха пасхалното агне на 14-я ден от втория месец. Свещениците и левитите засрамени се осветиха и пренесоха всесъжение в дома Господен, и застанаха по местата си според устава си, по закона на Моисея, Божий човек. Свещениците ръсаха с кръв, като я вземаха от ръцете на левитите. А понеже в събранието имаше мнозина, които не бяха се осветили, то наместо тия нечисти колеха пасхалното агне левитите, за да го посветят на Господа. Мнозина от народа, повечето от коляното Ефремово и Манасиево, и Сахарово и Заволоново, не се очистиха, но и те ядоха пасха не според устава. Но Езекия се помоли за тях и каза: «Благи Господ, да прости всеки го, който си е разположил сърцето да търси Господа Бога, Бога на отците си, макар и без свещено очистене». И Господ послуша Езекия и прости народа. Тъй синовете Израилеви, които бяха в Ерусалим, извършиха празника на безквасниците през 7 дена с голямо веселие. Всеки ден левитите и свещениците славеха Господа със свирала, нагласени за славословене Господа. И говори Езекия по сърце на всички левити, които знаеха добре да служат Господу, и ядоха празничното 7 дена, принасяки мирни жертви и славяки Господа Бога на отците си. И цялото събрание реши да празнуват други 7 дена, и прекараха тия 7 дена във веселие, защото Езекия, цар юдейски, докара за събраните 1000 телци и 10 000 дребен добитък, а и велможите докараха за събраните 1000 телци и 10 000 дребен добитък, и осветиха се вече доста много свещеници. И веселиха се всички събрани от Юдея, свещеници и левити, и цялото събрание стекло се от Израил, и пришълците, които бяха дошли от Израилска земя и които живееха в Юдея. И стана голямо веселие в Ерусалим, защото от дните на Соломона, сина Давидов, цар Израилев, не беше ставало такова нещо в Ерусалим. Тогава станаха свещениците и левитите и благословиха народа, и техният глас биде чут от Господа, и молитвата им възлезе към небесата, светото негово жилище. Глава 31. След като се свърши всичко това, всички израилтяни, които се намираха там, отидоха по юдейските градове, те изпотрошиха статуите и сякоха посветените дървета, разрушиха оброчищата и жертвениците до край по цял Юдея и в земята Вениаминова, Ефремова и Манасиева. След това се върнаха всички синове Израилеви, всякой във владението си, в градовете си, и нареди Езекия свещенническите и левитските смени, според разпределението им, всеки при своята работа, свещеническа и левитска пред всесъжение и при мирни жертви, за служба, за хваление и славословие при вратата на дома Господен. И определи царят част от имота си за всесъжение, за утрени и вечерни всесъжения, за всесъжение в съботите, по новомесечията и празниците, както е писано в закона Господен. Заповеда още на народа в Ерусалим да дава определена издръжка на свещениците и левитите, за да бъдат ревностни в закона Господен. Когато се разгласи тая заповед, синовете Израилеви надонесоха много
Начатки от жито, вино, дървено масло, мети всякакви полски произведения донесоха още десятък от всичко в изобилие. Израилтяните и юдеите, които живееха по юдейските градове, тъй също донесоха десятък от едри и древния добитък и десятък от пожертвованията, посветени на техния Господ Бог, и натрупаха купища. Наченаха в третия месец да трупат купища и свършиха в седмия месец. И дойдоха Езекия и велможите и видяха купищата, благословиха Господа и народа му Израиля. Тогава попита Езекия свещениците и левитите за тия купища. Отговори му Азария, първосвещеник от дома Садоков, и каза: откак наченаха да носят приноси в дома Господен, ядохме до насите и пак остана много, защото Господ благослови народа си. Той голямо множество е от остатъка. Тогава Езекия заповяда да приготвят стаи при дома Господен, и приготвиха, и пренесоха там приносите, десятъците и пожертвованията с голяма точност. Началник при тях беше левит Хонания, а брат му Симей държеше второ място, а Йехиил, Азазия, Нахат, Асаил, Яримот, Йозават, Елиел, Исмахия, Махат и Бенания бяха нагледници под ръката на Хонания и брат му Симея, според заповедта на цар Езекия, и Азария, началник при Божия дом. Коре, син на Имна, левит вратар на източната страна, беше при доброволните приноси Богу, за да раздава принесеното Господу и най-важните посветени вещи. Под негова ръка бяха Еден, Миниамин, Йешуа, Шемая, Амария и Шеханя, свещеническите градове, за да раздават части на братята си, точно както на големите и на малки, вън от списъка им, на всички от мъжки пол от 3 години нагоре, на всички, които отиват в дома Господен за всекидневни работи, за службата им, според длъжностите им и според отделите им. На записаните в списъка свещеници според поколенията им, на левитите от 20 години нагоре, според длъжностите им, по отделите им, и на записалите се в списъка всичките им малолетни, са жените им, синовете им и дъщерите им, на цялата община, понеже те с пълна вярност се посветиха на свещената служба. А за синовете Ааронови, свещеници в селата около градовете им, при всеки град бяха поставени мъже, именувани да раздават дяловете на всички от мъжки пол, при свещениците и на всички записани в списъка при левитите. Ето какво направи Езекия по цяла Юдея. Той правеше каквото е добро и право и истинско пред Господа своя Бог, и във всичко, каквото предприемаше да заслужи на Божия дом и да запази закони и заповедите, мислейки за своя Бог, той действаше от все сърце и имаше успех. Глава 32. След такива дела и такава вярност дойде Сенахирим, цар асирийски, навлезе в Юдея, обсъди укрепените градове и мислеше да се ги присвои. Като видя Езекия, че Сенахирим е дошъл с цел да воюва против Ерусалим, реши с князете си и с военните си люде да засипят водните извори извън града, и те му помогнаха. Събра се много народ и засипаха всички извори и потока, който течеше през страната, казвайки: като дойдат асирийските царе, да не намерят много вода и да се не укрепят. И укрепи се Езекия, поправи всичката рухнала стена и я издигна до кулата, а извън се гради друга стена, укрепи Мило в Давидовия град и приготви много оръжие и щитове. Нареди военачалници над народа и ги събра при себе си на стъгдата при градските порти, па им говори по сърце, думайки: бъдете твърди и храбри, не бойте се и не се страхувайте от асирийския цар и от цялото множество, което е с него, защото с нас има повече, нежели с него. С него е плътска мишца, а с нас е Господ Бог наш, за да ни помага и да се сражава в битките ни. И народът се охрабри от думите на Езекия, цар юдейски. След това асирийският цар Сенахирим прати свои слуги в Ерусалим. Той сам беше срещу Лахис и цялата му сила с него, до юдейския цар Езекия и до всички юдеи в Ерусалим да кажат: тъй казва Сенахирим, цар асирийски, на какво се надявате и седите в Ерусалимската крепост? Не мами ли ви Езекия, за да ви предаде на смърт и глад и жажда, като ви казва: Господ Бог наш ще ни спаси от ръката на сирийския цар? Нали този Езекия премахна оброчищата му и жертвениците му и каза на юдея на Ерусалим: пред един жертвеник се покланите и върху него кадете? Нима не знаете какво сторих аз и бащите ми с всички народи земни? Можаха ли боговете от земните народи да избавят земята си от ръката ми? Кой от всички богове на народите, които моите бащи са изтребили, можа да избави своя народ от ръката ми? Ще може ли и вашият Бог
да спаси вас от ръката ми. И сега, нека ви не мами Езекия и да ви не отвлича тъй, не му вярвайте, ако ни един бог, нито на един народ и царство не беше сила да избави народа си от ръката ми и от ръката на бащите ми, то и вашият бог няма да избави вас от ръката ми. И много още говориха слугите му против Господа Бога и против Езекия, негов раб. Той писа и писма, в които хулеше Господа Бога Израилев и говореше против него такива думи. Както боговете на земните народи не спасиха своите народи от ръката ми, тъй и Езекиевият бог няма да спаси своя народ от ръката ми. И викаха на висок глас на юдейски език към Йерусалимския народ, който беше по стените, за да го застрашат и наплашат, да превземат града. И говориха за Бога Йерусалимски, като за боговете на земните народи, изделие на човешки ръце. А цар Езекия и пророк Исаия, син Амосов, се помолиха и издигнаха глас към небето. И Господ прати ангел, който погуби всички юнаци, главния началник и началниците на войската на сирийския цар, и той се върна посрамен в земята си. И когато дойде в дома на своя бог, там го убиха с меч, излезлите от чреслата му. Тъй избави Господ Езекия и Йерусалимските жители от ръката на сирийския цар Сенахарима и от ръцете на всички, и ги пазеше от вред. Тогава мнозина запринасяха дарове Господу в Йерусалим и скъпи работи на юдейския цар Езекия, и той се издигна след това в очите на всички народи. В уния дни разболя се Езекия на смърт и помоли се Господу, и той го послуша и му даде личба. Ала Езекия не въздаде за сторените му добрини, защото сърцето му се възгордя. Затова гневът Божий падна върху него, върху Юдея и Ерусалим. Но щом Езекия се смири в гордостта на сърцето си, той и Ерусалимските жители, то гневът Господен не падна върху тях в Езекиеви дни. Езекия имаше твърде много богатство и слава, и направи си скривалища за сребро, злато и драгоценни камъни, както и за благовония, щитови и за всякакви скъпи съдове, и клетове за земни произведения, жито, вино и дървено масло, и обори за всякакъв добитък и огради за стада. Съгради си и градове, а стада от дребен ядър добитък имаше много, защото Господ му беше дал твърде голям имот. Пак той Езекия заприщи горния приток на Геонските води и ги отправи надолу, западно от Давидовия град, и във всяка своя работа Езекия работеше успешно. Само при посланниците на вавилонските царе, които бяха пратили до него, да пита за една личба станала на земята, Господ го остави, за да го изпита и да открие всичко, що му беше на сърцето. Останалите дела на Езекия и неговите добродетели са описани във видението на пророк Исаия, син Амосов, и в книгата на царете юдейски и израелски. И почина Езекия при отците си, и го погребаха над гробниците на Давидовите синове, а след смъртта му всички юдеи и жители Йерусалимски му направиха почести, и вместо него се възцари син му Манасия. Глава 33. Манасий беше на 12 години, когато се възцари, и царува в Йерусалим 55 години. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите Господни, като подържаваше гносотиите на народите, които Господ бе прогонил от лицето на синовете Израилеви, съгради пак оброчищата, които бе съборил баща му Езекия, въздигна жертвеници на Вааловци, уреди дъбравите и се кланеше на цялото небесно воинство и му служеше. Той съгради жертвеници в Господния дом, за който Господ бе казал: «В Йерусалим ще пребъде името ми вечно». Съгради и жертвеници по цялото небесно воинство, в двата двора на Господния дом. Пак той прекарваше през огън синовете си в долината на Еномовия син, гадаеше, врачуваше и магьосваше, и нареди извиквачи на мъртъвци и вълшебници. Той вършеше много неугодно в очите на Господа, за да го прогневи. Направи още изваян идол и го постави в Господния дом, за който Бог бе казал на Давиден сина му Соломона: «В тоя дом и в Ерусалим, който избрах измежду всички колена Израилеви, ще положа името си навеки, и не ще оставя занапред да излезе ногата Израилева от тая земя, която утвърдих за отците им, само ако те залягат да вършат всичко, що съм им заповядал по всичкия закон и наредбите и заповедите, дадени чрез ръката Моисеева». Но Манасия доведе Юдея и Йерусалимските жители до там, че постъпваха по-лошо и от ония народи, които Господ изтреби от пред лицето на Израилевите синове. И Господ говори на Манасия и на людите му, ала те го не послушаха. Затова Господ напрати против тях военачалниците на сирийския цар, които оковаха Манасия в окови,
свързаха го с вериги и го откараха във Вавилон. И в утеснението си, начена да моли Господа своя Бог и дълбоко се смири пред Бога на отците си, и помоли се нему, и Бог го приклони към него, чу молбата му и го възвърна в Ерусалим на царството му, и разбра Манаси, че Господ е Бог. След това той съгради външната стена на Давидовия град западно от Геон, под дола и до входа на рибни порти, и прекара я около Офел и я издигна високо, и постави военачалници по всички укрепени градове в Юдея. Премахна чуждите богове, идол от Господния дом и всички капища, които беше съградил върху планината на Господния дом и в Ерусалим, и ги изхвърли извън града, и поднови жертвеника Господен и принесе върху него жертви мирни и хвалебни, и поръча на юдеите да служат на Господа Бога Израилев. Ала народът още принасяше жертви по оброчищата, макар и на Господа своя Бог. Останалите дела Манасиеви, молитвата му към своя Бог и думите на ясновиците, които му говориха от името на Господа Бога Израилев, се намират в записките на царете Израилеви. И молитвата му, и това, че Господ се приклони към него, и всичките му грехове и беззаконията му, и местата, по които бе въздигнал оброчища и поставил образи на Астарта и Истукани, преди да се смири, са описани в записките на Хозая. И почина Манаси при отците си, и го погребаха в дома му, вместо него се възцари син му Амон. Амон беше на 22 години, когато се възцари, и царува в Ерусалим 2 години. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите Господни, и тъй както вършеше баща му Манасия, на всички истукани, които бе направил баща му Манасия, Амон принасяше жертва и им служеше. И се не смири пред Господа, както се смири баща му Манасий. Амон принасяше жертви и умножи греховете си. Слугите му направиха заклятия против него и го убиха в дома му. Ала народът на страната изби всички, които бяха в заклятието против цар Амона, и вместо него народът на страната възцари сина му Йосия. Глава 34. Йосия беше на 8 години, когато се възцари, и царува в Ярусалим 31 година. Той вършеше каквото беше угодно пред очите Господни, ходеше по пътищата на отца си Давида и се не отбиваше ни надясно, ни наляво. На 8-та година от царуването си, бидейки още момче, начена да прибягва към Бога на отца си Давида, а на 12-та година захвана да чисти Юдея и Ярусалим от оброчищата, от посветените дървета и от ваяните и леяни кумири. Разрушиха пред лицето му жертвениците на вааловци и статуите, които се издигаха на тях, отсече посветените дървета и изваяните леяни кумири, струши и разби на прах, като разпиля по гробовите на уния, които им бяха принасили жертви, костите на жреците изгори върху техните жертвеници и очисти Юдея и Ерусалим, и в градовете на Манасия, Ефрема и Симеона, дори до коленото Нефталимово, и в техните опустошени околности, той събори жертвениците и посветените дървета, разби на прах кумирите и струши всички статуи по цялата израилска земя и се върна в Ерусалим. На 18-та година от царуването си, след като биде очистена страната и Божия дом, той прати Шафана, сина Ацалиев, Маасея, градоначалника, и Йоаха, сина Йоахазов, летописец, да подновят дома на Господа своя Бог. Те отидоха при първосвещеник Хелкия и предадоха пренесеното в Божия дом сребро, що бяха събрали левитите, стражари при прага от ръцете на Манасия, Ефрема, от всички останали израелтяни, от цял Юда и Вениамина и от жителите Ярусалимски, и дадоха го в ръцете на разпоредниците, отредени при дома Господен, да го раздават на работниците, които работеха в Господния дом при поправката и подновяването на дома. И те раздаваха на дърводелци и зидари, за да купуват дялани камъни и дървета за свръзки и за покриване зданията, които юдейските царе бяха съсипали. Тия човеци действаха честно при работата и за надзор на тях бяха поставени и Ахат и Овадия, левити от Мерариевите синове, и Захария и Мешулам от Каатовите синове, и всички левити, които умееха да свирят на свирала. Пак те бяха отредени над носачите и нагледваха всички работници при всяка работа, пак левити бяха и писари, и разпоредници, и вратари. Когато изваждаха среброто, що беше пренесено в Господния дом, свещеник Хелкия намери книгата на закона Господен, дадена чрез Моисеева ръка. Заговори Хелкия, така за написаря Шафана. Намерих книгата на закона в дома Господен, и Хелкия подаде книгата Шафану. Шафан отнесе книгата при царя, и при това донесе на царя тая вест. Твоите раби вършат всичко, що е тям поръчено. Изсипаха среброто, което се намери в дома Господен, и го предадоха в ръцете на отредените и в ръцете на разпоредниците. Писарът Шафан обади още на царя и рече:
Тая книга ми даде свещеник Хелкия и Шафан я прочете пред царя. Като чу царят думите на закона, раздра дрехите си и заповяда царят на Хелкия и на Ахикама сина Шафанов, на Авдона сина Михеев и на писаря Шафана и на царския слуга Асая, като каза: идете и попитайте Господа за мене, за останалите в Израил и за Юда върху думите на тая намерена книга, защото голям е гневът Господен, който е пламнал върху ни, задето бащите ни не опазиха Господните думи, за да постъпват по всичко, що е писано в тая книга. Тогава Хелкия и уния, които бяха от царя, отидоха при пророчица Олдама, жена на Шалома, син на Тавкегата, син на Хасра, дрехопазител, а тя живееше във втората част на Йерусалим, и говориха с нея по това. И тя им каза: тъй говори Господ Бог Израилев. Кажете на оне човек, който ви е пратил при мене: тъй говори Господ, ето, ще напратя бедствия върху това място и върху жителите му. Всички проклятия, писани в книгата, която четоха пред лицето на юдейския цар, задето ме оставиха и кадиха на други богове, за да ме прогневят с всички работи на ръцете си. Затова гневът ми ще се разпали на това място и няма да угасне. А на царя юдейски, който ви е пратил да попитате Бога, кажете: тъй говори Господ Бог Израилев за думите, които си чул. Понеже сърцето ти се смекчи и ти се смири пред Господа, като чул какво казва той за това място и за жителите му, и ти се смири пред мене и раздра дрехите си и плака пред мене, то и аз те чух, казва Господ. Ето, аз ще те прибера при отците ти и ще бъдеш положен с миром в гробницата си, и очите ти няма да видят всичката оная неволя, която ще напратя върху това място и върху жителите му. И занесоха на царя отговора. Тогава царят проводи да събра всички старейшини от Юдея в Ерусалим, и отиде царят дома Господен и с него всички юдеи и жители ерусалимски, и свещеници, и левити, и цял народ от голям до малък, и прочете им той гласно всички думи от книгата на завета, намерена в дома Господен. След това царят се изправи на мястото си и сключи завет пред лицето на Господа, да последват Господа и да запазят от все сърце и душа заповедите му, откровенията му и уставите му, да изпълнят думите на завета, написани в тая книга. И царят заповяда на всички, които бяха в Ерусалим и в земята Вениаминова, да потвърдят това, и захванаха жителите ерусалимски да постъпват според завета на Бога, Бога на отците си. И премахна Йосия всички гнусотии от всички земи на Израилевите синове и заповяда на всички в земята Израилева да служат на Господа своя Бог. И през всички дни на живота му те не отстъпваха от Господа, Бога на отците си. Глава 35. Йосия направи пасха на Господа в Йерусалим и заклаха пасхалното агне на 14-я ден от първия месец. И настани свещениците по местата им и ги насърчаваше да служат на Господа. И каза на левитите, посветени Господу, и наставници на всички израилтяни: поставете светия ковчег в храма, който съгради Соломон, син Давидов, цар Израилев. Няма нужда да го носите на рамена. Служете сега на Господа, вашия Бог, и на народа му Израиля. Застанете, според родовете си, според смените си, както е заповядано от Давида, цар Израилев, и както е заповядано от сина му Соломона. Стойте в светилището, според както са разпределени родовете на вашите братя, синовете народни, и според както са раздадени левитските родове. Заколете пасхалното агне, осветете се и го пригответе за братята си, като постъпвате съгласно Господнето слово, чрез Моисея. И подари Йосия на синовете народни, на всички, които бяха там, от древния добитък агънца и козлета, все за пасхална жертва, на брой 30 000 и 3 000 вола. Това беше от царския имот. И князете му усърдно даваха принос за народа, и свещениците, и левитите, Хелкия, Захария и Яхиил, началници на Божия дом, дадоха на свещениците с жертва пасхална 2600 овци, агънца и козлета и 300 вола. Хонания, Шемая и Натанаил, негови братя, Хашавия, Яел и Йозават, левитски началници, подариха на левитите за пасхална жертва 5000 овци и 500 вола. Тъй се приготви службата и по царева заповед свещениците застанаха на местата си и левитите според смените си. Заклаха пасхалното агне и свещениците ръсиха с кръвта, която вземаха от ръцете на левитите, а левитите даряха кожите и разпределиха отреденото за всесъжение, за да го раздадат по отделение на родовете
на синовете народни, за принос Господу, както е писано в Моисеевата книга. Също тъй направиха и с воловете. И опекоха на огън пасхалното агне според устава, и свещените жертви свариха в котли, гарнета и тави, и бързо раздадоха на целия народ. А след това приготвиха за себе си и за свещениците, защото свещениците, синове Ааронови, бяха заети с пренасене всесъжение и тластени до нощта, затова левитите готвиха и за себе си, и за свещениците, синове Ааронови. И певците, синове Асафови, си оставаха по местата според наредбите на Давида и Асафа, Емана и Идитуна, царевия ясновидец, и вратарите при всяка врата, нямаше защо да напущат службата си, понеже братята им левити готвиха за тях. Тъй беше наредена цялата служба Господу в оне ден, за да направят Пасха и да принесат всесъжение върху Господния жертвеник по заповед на цар Йосия. И Израилевите синове, които бяха там, правиха Пасха в онова време и празника на безквасниците през 7 дена. Такава Пасха не беше правена у Израиля от дните на пророк Самуила, и от всички Израилеви царе ни един не бе правил такава Пасха, каквато извърши Йосия, свещениците, левитите и всички юдеи, и израилтяни, които бяха там, и жителите Йерусалимски. Тази Пасха бе извършена в 18-та година от царуването на Йосия. После всичко това, което стори Йосия в Божия дом, той изгори на огън и чревовещатели, и магьосници, и капища, и идоли, и дъбрави, които имаше в Йерусалим и в Юдея, за да утвърди думите на закона, написани в книгата, която свещеник Хелкия намери в дома Господен, и нямаше подобен нему преди него, който да се обърне към Господа от все сърце и душа и с все сила, съгласно с целия закон Моисеев, не се издигне и след него подобен нему. Но пак Господ се не отвърна от голямата ярост на гнева си, ярост, с каквато Господ се бе разгневил на Юдея, за всички оскърбления, с които го прогневи Манасия. И бе казал Господ: ще отхвърля и Юда от лицето си, както отхвърлих дома Израилев, ще отхвърля и град Йерусалим, който бях избрал, и храма, за който бях казал, там ще бъде името ми. Излезе Нехао, египетски цар, на война към Кархемис на Ефрат, и Йосия излезе насреща му. Нехао проводи при него пратеници да кажат: какво има между мене и тебе, цари юдейски? Против тебе сега не съм тръгнал, а за там, дето имам война. Бог ми заповеда да бързам, не дей се противи на Бога, който е с мене, за да те не погуби. Но Йосия не отстъпи пред него, а се приготви да се срази с него, и не послуша думите на Нехао, що бяха от Бога, а излезе на бой в долина Мегидо. И стрелнаха стрелците в цар Йосия, и царят каза на слугите си: отведете ме, защото съм тежко ранен. Слугите му го снеха от колесницата, качиха го в друга негова кола и го откараха в Йерусалим. И той умря и биде погребан в гробниците на отците си. Цяла Юдея и Йерусалим оплакаха Йосия. Йосия биде оплакан и от Еремия в плачевна песен, него споменуваха всички певци и певици в плачевните си песни, известни и до днес, които предадоха за употреба в Израил. И ето те са писани в книгата на плачевните песни. Останалите дела на Йосия и добродетелите му, съгласни с заповеданото в закона Господен и неговите дела първи и последни, са описани в книгата на царете Израилски и Юдейски. Глава 36. Народът на страната взе Йоахаза, сина Йосиев, помаза го и го възцари вместо баща му в Ерусалим. Йоахаз беше на 23 години, когато се възцари и царува в Ерусалим 3 месеца. Майка му се казваше Амигал, дъщеря Еремиева от Ловна. Той стори лукаво дело пред Господа по всичко тъй, както вършиха бащите му, и окова го фараон Нехао в Девлат, в ематската земя, за да не царува в Ерусалим. Египетският цар го свали от престола в Ерусалим, откара го в Египет и наложи на земята глоба 100 таланта сребро и 1 талант злато. Египетският цар постави брата му Елиакима за цар над Юдея и над Ерусалим и промени името му на Йоаким, а брата му Йоахаза Нехао взе и го отведе в Египет, дето и умря. Той даваше на фараона и сребро, и злато. Тогава страната захвана да дава сребро по заповеда на фараона, и всеки според властта си искаше сребро и злато от народа на страната за данък на фараон Нехао. Йоаким беше на 25 години, когато се възцари, и царува в Ярусалим 11 години. Майка му се казваше Зехора, дъщеря Нириева от Рама. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа своя Бог, по всичко, що вършиха бащите му. В негови дни Навуходоносор, цар Вавилонски, нападна на страната. Той му служи 3 години и се отметна от него.
и проводи Господ против тях халдеите и разбойници сирски, и разбойници моавитски, и синовете Амонови и самарийски, и те отстъпиха пред оная дума, според думата на Господа, чрез устата на рабите му пророците. Но гневът на Господа падна върху Юда, за да го отблъсне от лицето му, поради многото грехове, що бе сторил Манасия, и поради невинната кръв, която проля Йоаким, та напълни Йерусалим с невинна кръв, ала Господ не пожела да ги изкорени. Против него излезе Навуходоносор, цар вавилонски, и го кова в окови, за да го откара в Вавилон. Част от съдовете на Господния дом пренесе Навуходоносор в Вавилон и ги тури на своето капище в Вавилон. Останалите дела на Йоакима и гносотиите, които извърши и каквито се намериха у него, са описани в книгата на царете Израилски и Юдейски. И почина Йоаким при отците си и беде погребан в Ганозан с отците си. Вместо него се възцари син му Яхония. Яхония беше на 18 години, когато се възцари, и царова в Йерусалим 3 месеца и 10 дена. Той вършеше каквото беше неугодно пред очите Господни. След като изтече годината, цар Навуходоносор прати и заповяда да го доведат в Вавилон, заедно с драгоценните съдове на Господния дом, и възцари над Юдея и Йерусалим брат му Седекия. Седекия беше на 21 години, когато се възцари, и царова в Йерусалим 11 години. И вършеше каквото беше неугодно пред очите на Господа своя Бог. Той се не смири пред пророк Еремия, който пророкуваше от Господни уста, и се отметна от цар Навуходоносора, който бе взел клетва от негов име Божие, показа се твърдоглав и ожесточи сърцето си до там, че не се обърна към Господа Бога Израилев, па и всички началници над свещениците и над народа грешаха много, подражавайки всички гносотии на езичниците и мърсяха дома на Господа, който той бе осветил в Йерусалим. Господ, Бог на техните отци, им пращаше свои посланници още от ранно утро, защото съжаляваше своя народ и своето жилище. Но те се подиграваха с пратените от Бога и не хаяха за думите му, гавриха се с пророците му, докле гневът на Господа не падна върху народа му, та нямаше за него спасение. И той не прати върху им халдейския цар, и той я уби с меч младежите им в дума на тяхната светиня, и не пощади ни Седекия, ни момък, ни девица, ни старец, ни беловлас, всичко предаде Бог в ръката му. И всички съдове на Божия дом, големи и малки, и съкровищата на дома Господен, и съкровищата на цари и кнезете му, всичко отнесе във Вавилон. Па изгориха Божия дом, събориха стените на Йерусалим, и всичките му палати с огън изгориха, и всичките му драгоценности изтребиха. А избавените от меч Навуходоносор пресели във Вавилон, и те бяха роби нему и на синовете му до възцаряването на персийския цар. Докато, за да се изпълни думата Господня, казана чрез устата на Еремия, земята не отпразнува своите съботи. През всички дни на запустението си тя съботничеше, докато се изпълниха 70 години. А в първата година на персийския цар Кира, за да се изпълни думата Господня, казана чрез устата на Еремия, Господ подбуди духа на Кира, персийския цар, и той заповяда да прогласят по цялото му царство устно и писмено и да кажат. Той казва Кир, цар персийски, Господ Бог небесен ми даде всички земни царства, и ми заповяда да му съградя дом в Йерусалим в Юдея, който между вас е от целия негов народ, Господ неговият Бог да бъде с него, и нека той иде там. Молитва на юдейския цар Манасия, когато е бил в плен във Вавилон, преведено от гръцки, в еврейския текст я няма. Господи Вседържителю, Боже на отците ни, на Авраама, Исаака, Якова и на техното праведно потомство, който си сътворил небето и земята с всичкото им благолепие, който си свързал морето с думата на Твоята заповед, заключил си бездната и се е запечатал със страшното и славно Твое име, от което всички се боят и треперят от лицето на силата Ти, защото никой не може да стои пред великолепието и славата Ти и неизтърпим е гневът при Твоята заплаха против грешниците. Но безмерна и неизследна е милостта на Твоето обещание, защото Ти си Господ Всевишен благ, дълготърпелив, многомилостив и съжаляващ за човешките злини. Ти, Господи, по голямата си благост си обещал покаяние и прошка на уния, които са Ти прегрешили, и по многото си щедрости си определил покаяние на грешниците за спасение. И тъй, Господи Боже на праведните,
Ти не си отредил покаяние за праведните, Авраама, Исаака и Якова, които не съгрешиха пред тебе, а си отредил покаяние за мене, грешника, защото аз стори грехове повече от броя на морския пясък. Многобройни са моите беззакония, Господи, многобройни са беззаконията ми, и аз не съм достоен да погледна и да видя висината небесна поради многото мои неправди. Аз съм прегърбен от многото железни окови, та не мога глава да повдигна, и няма почивка за мене, защото те прогневих и сторих зло пред тебе, и не изпълних волята ти, не спазих заповедите ти, поставих гносоти и умножих съблазните. И сега прекланям колената на сърцето си и те моля за благост. Съгреших, Господи, съгреших и зная беззаконията си, но прося и ти се моля, прости ми, Господи, прости ми и не ме погубвай с беззаконията ми, не ме осъжди в преизподнята, защото ти си Боже, Бог на каещите си, и върху ми покажи всичката си благост, като спасиш мене недостойния по голямата си милост, и аз ще те прославям през всичките дни на живота си, защото тебе славят всички сили небесни и твоя е славата во веки веков. Амин.